глава 24. Господин Дюбосампие. Сампие. Онези, които живеят в осамотение, чийто живот протича сред изолацията на училището или на друга оградена и затворена обител, често и за продължително време биват забравени от приятелите си, граждани на свободния свят. Необяснима как, веднага след необичайно чести срещи, при стечение на вълнуващи дребни събития, които при други обстоятелства би трябвало да прекъснат, Вместо да укрепят връзките, настъпва безмълвно затишие, продължителна забрава. Ненакърнена е тази забрава, еднакво пълна и необяснима. Писмата и предишните чести посещения секват. Посещенията доскоро най-редовни престават. Книгите, бележките или други знаци, които подсказват, че не си забравен, вече не идват. За тази пауза, всякога съществуват оправдателни причини, ал отшелникът не ги знае докато той стои затворен в своята килия, навън познатите му се носят в самия вихър на живота. Празните часове, които за него преминават бавно, сякаш часовниците спират неподвижни, а безкрилите минути се влачат подобно уморени скитници, присядащи на крайпътните камъни. Същите тези часове за неговите приятели гъмжат от събития и се задъхват от бързане. Отшелникът, ако е разумен отшелник, би трябвало да заглуши собствените си мисли, и да заключи чувствата си през седмиците на тази духовна зима. Той ще знае, че съдбата му е отредила понякога да живее като същински лалугер, ще се нагласи удобно, ще се свие на топка, ще пропълзи в някоя дупка в стената на живота и ще се подчини безропотно на пряспата, която навява и скоро го зазижда, запазвайки го в своя лед на идната пролет. Той трябва да си каже, това е правилно, тъй е трябвало да стане, що ме станало, и може би един ден снежният му саркофаг ще се отвори, ще се върне пролетната топлина, слънцето и южният вятър ще го сгреят. На пъпилите храсти, свъртежът на птичките, песента на свободните ручи, ще го приканят към възкресение. Възможно е да стане тъй, но може и да не се случи. Студът може да проникне до самото му сърце и то никога да не се разтопи. С настъпването на пролета, всяка сврака или кълвач може би ще измъкнат из дупката в стената неговите лалугерски кости. Но дори в такъв случай всичко ще бъде наред. Той би трябвало да се предполага, че е смъртен и че ще дойде ден, когато ще поеме пътя на всяка плът. След онази изпълнена със събития вечер в театъра за мен, настъпиха седем седмици, празни като седем листа бяла хартия. Ни една дума не се изписа на ни един от тях, нито посещение, нито някакъв знак. Към средата на този период, започнах да си мисля, че нещо трябва да се е случило с приятелите ми от терасата. Средата на очакването е облачен период за самотника. Чак нервите го заболяват от напрежение от дългото очакване, съмненията, отхвърлени доскоро, сега се струпват на купчина и тежки в своята маса, се сгромолясват върху му с сила, в която се усеща от мъстителност. Нощта също се превръща в недружелюбно време, а сънят и тялото му се отблъскват взаимно. Странни сътресения, и борби разклащат леглото му, мрачната шайка на лошите сънища с лица, озарени от нимбата на бедствието и болезнения ужас от пълната забрава, се присъединяват към заговора срещу него. Бедният нещастник. Той полага всички усилия да се удържи, ала въпреки това си остава един жалък, бледен, чезнещ самотник. Към края на тези дълги седем седмици аз си признах нещо, което през останалите шест ревниво отхвърлях че подобни празноти са неизбежни, че са резултат на обстоятелствата, повеля на съдбата, част от ориста на моя живот и най-вече нещо, за чиято причина никога не би трябвало да питам, ни дума да не споменавам за мъчителното им протичане. Естествено, не обвинявах себе си, за гдето страдам, благодаря на Бога, че ме е надарил свярно чувство за справедливост, та не се поддавах на глупашката заблуда да се самообвинявам. А що се отнася до това, да винят другите за мълчанието им? Не. Отлично съзнавах, че са невинни и в сърцето си ги смятах за такива, ала това бе каменист и неравен път, който ме уморяваше и аз опнех за по-добри дни. Опитах различни средства да запълвам и поддържам съществуванието си. Подхванах плетенето на някаква трудна и сложна дантела, изучавах упорито немски, започвах да чета редовно най-скучните и най-дебели книги от библиотеката полагах всички усилия да не се отклонявам от начертания път. Дали бях сбъркана накъде, твърде възможно. Зная само, че накрая се усещах така, сякаш съм дъвкала желязо, да засите глада си и съм пила разсол да отоля жаждата си. Най-мъчителен бе часът, в който пристигаше пощата. За жалост знаех го отлично и напразно се опитвах да го забравя. Ужасявах се от тързанието на очакването и болезненото жегване на разочарованието, които ежедневно предхождаха, и следваха добре познатия им звън. Мисля, че животните, държани в клетка и хранени оскъдно, колкото да не умрат от глад, очакват храната си тъй, както аз очаквах писмо. О, ще бъда откровено и ще захвърля този тон на лъжливо спокойствие, който не се понася дълго и съсипва човешката издръжливост. През тези седем седмици преживях горчиви страхове и страдания, странни вътрешни борби, жалки надежди непоносими пристъпи на отчаяние. Понякога отчаянието ме приближаваше до толкова, че дъхът му ме пронизваше. Усещах го като злокобен лъх или въздишка да прониква надълбоко и да спира трептенето на моето сърце или да го оставя да топти, затиснато от страшна тежест. Писмото. Многоочакваното писмо не идваше. А за мен то бе единствената радост на живота, която можех да очаквам. В най-отчаяните мигове прибягвах до малкия вързоп в чекмеджето, Петте писма. Колко прелестен ми се струваше оня месец, по чието небеса се бяха издигнали тези пет звезди. Посещавах ги само нощем, и тъй като не смеех всяка вечер да моля за свещ кухнята, купих си вощеница и кибрит. В часа за учение се изкачвах в спалнята и гризвах коричката от въображаемия Самун на Бармекидите, герои от една нощ. Тя не ме засищаше. Гладувах и станах слаба като сянка. Иначе не бях болна както четях там късно една вечер и усещах, че силите да чета ме напущат, защото писмата от непрестанно проучване бяха загубили свежест и смисъл. Моето злато се превръщаше пред очите ми в повехнали листа и аз скърбях за развалянето на магията. Изведнъж по стълбите се чуха забързани стъпки. Познах пъргавата походка на Дженевра, фаншо, днес тя бе вечеряла в града. Връщаше се и идваше насам, за да остави шала и дрехите си в гардероба. Тя влезе облечена в светла коприна. Шалът ти се свличаше от раменете, а буклите, отпуснати от нощната влага, се пилееха небрежно и тежко върху шията. Едва успях да прибера моите съкровища и да ги заключа, когато се озова до мен. Беше в лошо настроение. Глупава вечер. Те са глупави хора. Подхвана тя. Кой? Миси Чулмондли ли? Мислех, че от тях ви е много приятно. Не съм била у Миси Чулмондли. Тъй ли? значи някакво ново познанство. Чичо ми дюбо съм е тук. Чичо ви босъм Не се ли радвате? Мислех, че го обичате. Грешили сте. Този човек е противен. Мразя го. Само защото е чужденец. Или имате друга, също тъй уважителна причина. Никакъв чужденец не е. Той си е чист англичанин и само допреди 3-4 години носеше английското си име. Но майка му беше чужденка, дюбо съм а скоро някой от роднините й е умрял и му оставил именията си, благородническа титла и името си. Сега е важно птица. Затова ли го мразите? Нали знам какво разправя мама за него. Не ми е истински Чичо, а беше женен за сестрата на мама. Мама го ненавижда. Казва, че убил Леля Дженевра с лошо си държане. Прилича на мечка. Такава отвратителна вечер. Продължи тя. Няма да стъпе вече в големия им хотел представете ли си, влизам в тази стая, сама, един огромен 50 годишен мъж, ме приближава, говори с мен няколко минути и сетне направо ми обръща гръб и безцеремонно напуща стаята. Странно държане. Сигурно съвестта му го е жегнала, защото всички в къщи казват, че съм била копия на Леля Дженевра. Мама често повтаря, че приликата била невероятна. Сама ли бяхте там? Сама? Да, беше и Миси, моята братовчетка разглезено, галено същество. Господин Дюбасум пие има дъщеря. Така ли? Тя се прозина. Като се тръщна безцеремонно на леглото ми, додаде. Изглежда, че госпожицата едва не била смачкана на пихтия при някаква паника в театъра преди няколко седмици. Ах, да! И те живеят в един голям хотел на улица Креси, нали? Точно така. Вие пък откъде знаете? Бях там. О, вижти! Напоследък сте навсякъде сигурно мама Бретън ви е завела. Тя и е Есколап имат постоянен достъп в апартаментите на Дюбасом Пие. Синът ми Джон изглежда е лекувал миси при оная злополука. Злополука ли? Глупости. Преструвки. Стъпкали са я, както и се пада за нейните фасони. Сега вече са много интимни. Дочух нещо за добрите стари времена и разни такива. О, колко глупави са всички! Всички! Нали уж бяхте там сама? така ли казах, забравила съм да спомена старицата и нейното синче. Значи доктор и мисис Бретън бяха от Юбасумпия тази вечер, тъй ли? Да, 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 също като живи. И госпожичката играеше ролята на домакиня. Ама че суетна кукла, нервирана и изморена, мис Фаншоу започваше да разкрива причините за своята изнемощялост. Очевидно не и бяха кадили тамян, отнесли се бяха по-хладно или никак не я бяха ухажвали кокетството не беше й помогнало, суетата й бе дълбоко ранена. Лежеше, разгневена до сълзи. Добре ли е вече мис Дюбасом пие? По-добре и от вас, и от мен, но е такава преструвана, че се превземаше, за да я лекуват. Ах, да бяхте видели как старата дама я караше да си полегне и как синът ми Джон и забраняваше да се вълнува и прочие, и прочие, фу, призлями от гледката. Нямаше да е тъй, ако предметът на внимание бе друг ако вие бяхте на мястото на госпожица Дюбасом Пие. Как не, мразя синът ми Джон. Синът ми Джон, кого имате предвид под това име? Майката на доктор Бретън никога не го нарича така. А би трябвало. Клоунът, мечката, такъв е този Джон. Това, което казвате, не е истина. Търпението ми се изчерпа и аз настоявам да станете от това легло и да опразните тази стая. Нервно същество, лицето ви е алено като мак. Питам се какви ви кара да се ядосвате, щом заговоря за този грубиянин, Джон. Джон, държана. Ама че красиво име, разтреперана от Яд, който би било глупаво да изявявам. Защото нямаше начин да се разбереш с това лековато перо, с тази вятърничева пеперуда. След като тя не искаше да ме остави, духнах моята свещ, заключих бюрото си и аз я оставих. Колкото и безобидна да беше струваше ми се непоносима. На другия ден беше четвъртък и ден за почивка. Закуската свърши. Уединила се бях в стаята на първи клас. Ужасният час, часът на пощата, наближаваше и аз го чаках тъй, както оня, комуто се привиждат духове, чака появата на своя призрак. Не съществуваше вече никаква вероятност за писмо и въпреки това, колкото да се съпротивлявах, не можех да забравя, че все пак – има надежда. С наближаването на той миг усещах да ме обхващат неспокойство и страх, по-силни от друг път. Зимният ден бе ветровит, духаше откъм изток, а напоследък аз бях сключила ужасяваща дружба с ветровете, непозната, неразбираема за здравите хора. Северният и източният имаха някакво страховито въздействие, което изостряше всяка болка, задълбочаваше всяка мъка. Южният успокояваше, западният понякога развеселяваше, естествено, когато не носеха на крилете си облаците на бурята, под чиято тежест и топлина замираха телесните сили. Януарският ден беше хъплив и мрачен, но аз си спомням, че излязох от класната стая и стичах гологлава до дъното на дългата градина и сет не тръгнах да се разхождам между голите храсти с напразната надежда, че пощальонът ще позвани. Докато съм далеч, и те ще си спестя болезненият трепет, който някакъв нерв или нерви, почти разкъсани от неуморимия зъб на моята идея фикс, правеха вече непоносим. Разхождах се до тогава, докато вярвах, че няма да привлека внимание с отсъствието си. Ових глава в престилката и запуших уши, за да не чуя мъчителния звън, след който, знаех, за мене следваше мъртвешко мълчание, празен вакуум. Най-сет не се осмелих да вляза в първи клас. Беше едва 8 и половина, и ученичките още ги нямаше. Първото, което видях, бе някакъв бял предмет на черното ми бюро. Значи пощата наистина бе дошла, без да я чуя. Розин бе посетила моята килия и като някой ангел бе оставила ярък знак за своето присъствие. Лъскавото нещо на бюрото наистина беше писмо, истинско писмо. Това успях да видя от 3 метра, а тъй като ми пишеше един единствен човек, следователно беше от него не ме беше забравил. Изблик на благодарност вля нов живот в сърцето ми. Приближих, наведох се и погледнах писмото, разтреперана, но уверена, че ще срещна познатия почерк. Съзрях, уви, букви изписани от непозната ръка. Блед, женски рисунък вместо решителен мъжки почерк. Тогава си казах, че съдбата е прекалено благосклонна към мен и възкликнах гласно, това е жестоко, ала преодолях и тази болка. Животът си е живот въпреки стрелите му. Очите, ушите и техните реакции си остават с нас, макар гледките, които радват, да им бъдат отнети за винаги и звуците, които отешават, да замлъкнат напълно. Отворих плика, междувременно бях разпознала почерка. Писмото носеше адрес, терасата и казваше следното. Мила Люси, реших да запитам какво е станало с теб през последните един-два месеца. Не се и съмнявам, че ще ти бъде лесно да разкажеш. Предполагам, че и ти като нас в терасата си било много заета и много щастлива. Що се отнася до Греъм, професионалните му ангажименти се увеличават с всеки изминал ден. Толкова го търсят, толкова е зает, че се страхувам да не се главозамая. И тъй като към истински добра майка, правя всичко по силите си, да не му позволявам това. Както знаех, от мен не чува ни една ласкателна дума. И все пак, Люси, той е чудесен сърцето на майка му трепти от радост, когато го наблюдава. След като е тичал насам натам през целия ден, като се е сблъсквал с 50 на различни характери и се е справял с стотици капризи, бил е свидетел на жестоки страдания, а понякога, както му подхвърлям, сам е бил причинителят им. Вечер се връща при мен у дома в такова приятно настроение, защото имам чувството, че животът ми е съвсем противоположен на живота на другите, и в тези януарски вечери моят ден изгрява в часа, когато за другите се спуща нощта. Ала той все пак има нужда да бъде стяган, да бъде поправен и да бъде мъмрен, тъй, че аз му правя тази услуга. Но момчето е много гъвкаво, трудно е да го разтърсиш както трябва. Когато вече мисля, че съм му натрила носа, той ми се отплаща с весели шеги. Всъщност, ти го познаваш, знаеш всичките му пороци, а пък аз като някоя оглупяла, старица съм седнала да те занимавам с него. Що се отнася до мен, тук беше моят адвокат от Бретън. Та двамата бяхме затънали до гуша в работа. Много ми се ще да върна за Греъм поне част от наследството, което баща му остави. Той ми се присмива за старанията, караме да се огледам и да видя, че печели достатъчно и за двама ни. И пита какво повече искала старата дама от онова, което вече имала намеква за светло синия тюрбани, обвиняваме в стремежи да се кича с диаманти, да имам слуги в ливреи, да притежавам хотел и да бъда начало на модата в английската колония във Виет. Като споменах за светло-синият тюрбан, спомних си за миналата вечер и съжалявам, че не беше и ти при нас. Върнал се беше много уморен, изписи чая и с обичайната си дързост се тръщна в моя стол. За мое голямо удоволствие веднага заспа. Помниш как ме подкача, че съм задрямвала? Аз, която никога денем не склопвам очи, докато спеше, аз го гледах, Люси, и си мислех колко е хубав. Каква глупачка съм, че толкова се гордея с него, но всеки на мое място би сторил същото. Покажи ми друг, равен немо. Колкото и да се оглеждам, няма такъв цял виет. Та реших да му изиграя една шега, донесох светло синия тюрбан и много внимателно успях да украся челото му с тази величествена шапка. Уверявам те, никак не му стоеше лошо. Приличаше на светлокоса Рабин. Обаче вече никой не може да го обвини, че е рижав. Косите му са кестеняви, тъмно, лъскаво кестеняви. А като го наметнах, из големия си кашмирен шал, заприлича на същински млад бей, дей или паша, както предпочиташ. Голямо забавление беше, но невкусено до край, защото бях сама. Ти трябваше да бъдеш тук. След малко повелителят ми се събуди. Огледалото над камината скоро му разкри как изглежда. Сега живея под заплахата и ужаса на отмъщението. Но да се върне към същността на моето писмо. Зная, че четвъртък на улица в усете ден за почивка. В такъв случай, приготви се за пет следовет, когато ще изпратя каретата да те доведе в терасата. Ела непременно. Ще срещнеш някои стари познати. До скоро виждане, моя мъдра, мила, сериозна малка кръщелница. Искрено твоя, Луиза Бретън. Писмо като това изясняваше нещата. Тегата не ме напусна и след като го прочетох, но сега бях по-спокойна, неразвеселена и по-равновесена. Приятелите ми бяха добре, бяха щастливи. Нищо лошо не се бе случило на Греъм, нито пък болест без полетяла неговата майка бедствия, които дълго време терзаеха сънищата и мислите ми. Чувствата им към мен също не се бяха променили. И все пак, колко странно бе да си мисля за седемте седмици на мисис Бретън и да ги сравнявам с моите седем. И също тъй колко задължително е за оня, изпаднал в объркано положение, да сдържа езика си и да не е хленчи, че е страдал от това. Хората могат да разберат какво е да умреш от липса на храна. Малцина са обаче ония, които съзнават какво е да полудееш от пълно уединение. За тях дългогодишният затворник, излязал отново на белия свят, не е друго, освен луд или идиот. А как разумът го е напуснал, как нервите му, из първо заболели, са били подложени на неописуеми страдания и накрая са се разстроили. Това е предмет, прекалено сложен за проучване, твърде отвлечен, за да бъде разбран. Какъв е смисълът да оплакваш, все едно да се изтъпиш на някой площад и да закрещиш най-злокобни поговорки със същите слова и настроения, с които Новоходоносор, царят и Похондрик се е изповядал пред своите смаяни халдейци? Още дълги години уния, за които подобна тема не е загадка, които знаят ужаса на тези тързания, ще се броят на пръсти и ще се губят в мнозинството. Още дълги години ще се смята, че единствено физическото заболяване е достойно за съчувствие, а всичко останало е само глезотие. Когато светът е бил по-млад и в по-цветущо здраве, отколкото днес, мъките на душата са били още по-голяма загадка. Може би в цялата страна на Израел е имало само един Саул и един единствен Давид който да го утеши и да го разбере. Пронизващият тих мраз на утрото бе последван от остър вятър от към руските степи. Студената зона дъхна върху умерената зона и бързо я замрази. Тежки облаци, сиви и натегнали от сняг, нахлуха от към север и се спряха над очакваща Европа. След обед заваля. Страхувах се, че каретата не ще успее да дойде. Тъй гъст и бурен без него валежат. Но нищо не можеше да попречи на моята красница. Поканила го веднъж, тя бе решена да приеме своя гост. Към 6 часа слязох от каретата пред полузасипаното от пряспа стълбище на двореца и се изправих пред вратата на терасата. Изтичах през вестибюла нагоре по стълбището и се намерих във всекидневната, където намерих мисис Бретън сияйна като слънчев ден. Два пъти по-замръзнала да бях, сърдечната и милувка и милата прегръдка щяха да ме стоплят. Привикнала от дълго време на стаи с голи дъски, на черни чинове, бюра и печки, синият салон сега ми се стори великолепен. Дори само във веселия, подобен на коледен, огън се криеше някакво ясно, червено тържество, което ме заслепи. След като кръсницата бе подържала ръката ми в своята и след като си поговорихме, след като ме смъмра, че съм по-слаба от преди, тя намери, че снежната вихрушка е разрошила косите ми и ме изпрати горе да се среша и са си сваля шапката. Качих се в моята малка морско-зелена стая и видях, че и там гори огън, а и свещите са запалени. Стройни свещи осветяваха голямото огледало от двете му страни и пред огледалото се обличаше някакво същество, въздушно, ефирно същество, дребничко, тъничко, бяло, като зимен дух. Признавам, че за миг си спомних за Греъм и неговите призраци. Недоверчиво огледах това ново видение. Носеше бяла дреха, напръскана с червени капки. Коланът му беше червен, в косите си имаше нещо като листенца, но лъскави, малък венец с отблясък на ноевехни. Привидение или не, в него нямаше нищо задгробно и аз се приближих. Тя се извърна и черните очи под клепките огледаха мене, на трапницата. Клепките бяха тъмни и дълги очертанията и очертанията им омекотяваха очите, които закриляха. Ах, значи дойдохте, Възкликна тя с мекия си, тих глас, усмихна се мило и не отдели поглед от мен. Е сега я познах. Макар само веднъж да бях видяла това лице с неговите фини и деликатни черти, не можех да не я позная. Мис Дюбасумпие, казах аз. Не, долетя отговорът. Никаква мис Дюбасомпие, за вас не. Не запитах коя ще е тогава, а търпеливо зачаках обяснението. Променили сте се но все пак сте си същата, каза тя, като ме приближи. Помня ви отлично. Изражението, цвета на косите, изражението ви. Бях пристъпила към огъня, а тя застана от среща и продължи да ме съзерцава. И докато ме гледаше, изражението й ставаше все по-оживено от мисли и чувства, докато накрая сълзи премрежиха погледа й. Заинтригувана, но все още объркана, не знаех какво да кажа. Най-сет не заекнах струва ми се за първи път ви видях в онази нощ, преди няколко седмици, когато ви раниха, тя се усмихна. Нима сте забравили, че съм стояла на скута ви, че сте ме държали в прегръдката си, че дори съм спала на вашата възглавница. Не си ли спомняте онази нощ, когато пристигнах разплакана до леглото ви, като непослушно детенце, каквото и бях, и вие ме приютихте, не си припомняте от техата и закрилата, с която успокоихте моето дълбоко страдание, най-сетне прозрях всичко. Вие сте малката поли. Аз съм Полина на Мери Холм, Дюбасон Пие. Как променя времето? В своето бледо дребно личице, с неговата хубава симетрия, с променливите изражения, малката поли криеше обещания за нежност и прелест. Ала Полина Мери бе станала красива, не с прорязващата красота на розата, кръгла, румена и набита. Не с закръглеността, розовината и русата хубост на братовчетка си Дженевра. Нейните 17 години и бяха донесли нежен и изтънчен чар, който не се криеше в тоновете, макар те да бяха светли и чисти, нито в силуета, макар очертанията й да бяха миловидни и крайниците й съвършени. Тя излъчваше някакво приглушено сияние, което идваше от душата. Това не беше ваза от скъп материал, а прозирна лампа, която пазеше пламъка да не изгасне, но не го криеше от възхитеното око и той светеше жив и действен. Като говоря за нейните достоинства, не преувеличавам. Те наистина ми се струваха много истински и привлекателни. Какво от той, че всичко беше миниатюрно, то бе като прелесно дихание на бялата виолетка, която я е прави по-ценна от най-едрата камелия, от най-пишната гергина. Ах, значи вие помните миналите дни в Бретън, по-добре, отвърна тя. Дори по-добре от вас. Спомням си ги с най-малки подробности. Не само дните, но часовете на тези дни, минутите на тези часове. Дали не сте забравили нещо? Почти нищо, струва ми се. Тогава бяхте малко, но променчиво дете. Вероятно следите, които радостта и тъгата, обичта и сърдечните скърби са оставили у вас преди повече от 10 години, отдавна са се излечили. Смятате, че съм забравила кои съм харесвала и доколко съм ги харесвала, когато съм била дете? Изчезнала е сигурно остротата на чувството, силата му, ароматът. Дълбоките впечатления трябва да са се изтрили, изличили са се. Не съм забравила нищо от ония дни. Очите й го доказваха. Бяха очи на човек, който си спомня, чието детство не се е стопило като сън, чиято младост не е изчезнала като слънчев лъч. Тя не приемаше живота разхвърлено и разпокъсано, на части не бе от тия, които забравят зимата, щом дойде пролета. Бе от сърцата, които запазват и трупат, проверяват всичко от корен и тъй с годините се развиват хармонично и цялостно. Но все пак не ми се щеше да вярвам, че всички картини, които сега се изправяха пред мен, бяха също тъй живи и зрими за нея. Симпатиите й, игрите и състезанията с любимия и другар – търпеливата, дълбока привързаност на детското и сърчице, страховете й, тактичната сдържаност, малките й премеждия, последната пронизителна болка на раздялата. Припомних си ги и поклатих недоверчиво глава. Тя упорствуваше. Седем дете все още живее в 17 годишната девойка, заяви тя. Вие много обичахте мисис Бретън, казах, за да я изпитам. Тя веднага ме поправи. Не я обичах. Харесвах я, уважавах я, както я уважавам и днес. Тя много малко се е променила. Така е, потвърдих аз. Помълчахме. Тя погледна стаята и рече. Тук има няколко предмета, които бяха в Бретан. Спомням си този игленик и това огледало. Очевидно уверена беше в спомените си. Поне до тук. Значи смятате, че бихте познали мисис Бретън? Спомням си я безпогрешно. Чертите на лицето й, матовата й кожа и черната коса. Ръстъй, походката, гласа, за доктор Бретън, естествено, не може да става и дума, настоявах аз. И понеже присъствах на първата ви среща, уверена съм, че го приехте като съвсем чужд. В оная първа вечер бях озадачена, отвърна тя. Как стана, че той и баща ви се познаха? Размениха си визитни картички. Имената Греъм Бретън и Хоум, пие събудиха въпроси и обяснения. Това беше на втория ден. Но преди това вече бях започнала да знам нещичко. Как тъй? Да знаете нещичко? Странно е как повечето от хората тъй бавно чувствуват истината. Не виждат, а чувствуват. След като доктор Бретън ме бе посетил вече няколко пъти, седял бе до мен и бе разговарял с мене, след като бях наблюдавала изражението на очите му, израза на устата, формата на брадичката, начина по който държи главата си. И въобще всичко, което забелязваме у хората, които общуват с нас, как да не си припомня по асоциация Греъм Бретън, Греъм беше по-тънък от него и още не беше пораснал. Лицето му беше по-гладко, косата му беше по-дълга и по-светла, а гласът му не беше толкова плътен. Приличаше малко на момичешки, а все пак той си е Греъм, както аз съм си малката поли, а вие сте Люси Сноу. Аз мислех същото, но се очудих като я чух да разсъждава като мене. Има неща, които толкова рядко срещаме от другите, че когато се случи, мислим, че е станало чудо. Вие играем на времето бяхте другари по игра. А вие помните това? Запитаме тя на свой ред. Не ще съмнение, че и той ще го помни, отговорих аз. Не съм го питала. Нищо не би ме очудило повече, ако и той си спомня. Предполагам, че характерът му е всета и весел и безгрижен. Такъв ли беше на времето? За такъв ли го смятахте? Тъй ли си го спомняте? Едва ли го помня по-различен от това? Понякога беше усърден, друг път весел, но все едно дали се занимаваше с уроците си или пък предпочиташе да играе. Той мислеше предимно за книгите или за игрите и му беше все едно с кого чете и с кого се забавлява. Но към вас той проявяваше слабост. Слабост към мене, о не. Той имаше други другари съучениците си. За него аз не представлявах нищо, освен в неделни дни. Да в неделя беше много мил. Спомням си как отивахме. Хванати за ръка в църквата Дева Мария. Как ми намираше химните в молитвеника и колко добър и притихнал беше в неделните вечери. Безкрайно кротък за подобно гордо, живо момче, безкрайно търпелив към грешките ми като четях. И можеше да се разчита на него. Защото през всичките тези вечери се оставяше вкъщи. Вечно се страхувах, че ще приеме нечия покана и ще ни изостави, ала той не го стори, нито имаше желание за това. Естествено, сега не може да е същото. Предполагам, че в неделните вечери доктор Бретън вечеря е вън, нали? Деца, слезте долу, повикани ни мисис Бретън. Полина бе склонна да продължи, но аз предпочитах да слезем. Тръгнахме надолу. Глава 25. Малката Контеса колкото и да бе приветлива по характер моята кръсница и колкото и забавна да се опитваше да бъде заради нас, вечерта в терасата не беше кой знае колко весела, докато при дивия война зимната нощ не долетя звукът на завръщането. Твърде често, когато жените и девойките стоят на топло край уютните огнища, сърцата и въображението им са обречени да напущат приятния дом. Принудени са нощем да скитат по тъмни пътеки – да пренебрегват лошото време, да се борят с нежни виелици, да чакат пред самотни порти и стълбища в най-силни бури, застанали на штрек, заслушани да чуят и да видят дали бащата, синът или съпругът се връща от дома. Най-сетне бащата и синът пристигнаха в двореца, защото тази вечер конт Дюбасумпие придружаваше доктор Бретън. Не зная коя от трите ни първа чу тропота на конете. Студът и бурята оправдаха нетърпението, с което се втурнахме долу в Антрето, за да посрещнем и поздравим двамата ездачи още при влизането им. Ала те ни викнаха да не ги приближаваме. И двамата бяха поделели две снежни планини, а мисис Бретън, като ги видя, незабавно им нареди да вървят в кухнята и им забрани под страх от наказание да стъпят на посланата с килими стълба. Докато не са свалили от себе си одеждите на дядо Коледа. Не устояхме, последвахме ги в кухнята. Тя беше просторна, стара холандска кухня, живописна и приятна. Малката бяла контеса се завъртя в танцова стъпка край своя побелял баща, взе да пляска с ръце и да вика: Татко, татко, приличаш на голяма бяла мечка. Мечката се разтърси и малката елфа избяга от ледения душ, но скоро се върна за смяна и е готова да помогне в свалянето на арктическото одеяние. Контът, който най-сетне бе съблякал тежкото си зимно пълто, понечи да я похлупи с него като лавина. Добре, хайде, извика тя и се наведе да приеме удара. А когато пълтото бе надвесено и гриво над главата й, изплъзна се от него като малко козле. Движенията й бяха меки и кадифено нежни на котенце смехът ти беше по-ясен от звънтенето на сребро и кристал. Когато взе студените ръце на баща си и ги разтри, застанала на пръсти, за да го целуне, над нея сякаш засия нимба на обичлива радост. Сериозният и уважаван господин я погледна тъй, както мъжете гледат онова, което е зеница на очите им. Мисис Бретън, обади се той. Кажете какво да правя с тая моя дъщеря, или по-скоро дъщеричка, нито помадрява, нито пораства. Не намирате ли, че е хубавка като детето, каквото бе преди 10 години. Тя е същото дете, каквото е и това мое момче, рече мисис Бретън, която се сърдеше на сина си, защото не искал да облече дрехите, за които тя настояваше. А той стоеше облегнат на холандския бюфет, смееше се и я отблъскваше от себе си. Хайде, мамо, подкания Греем. За да не се караме и за да се затоплим и външно, и вътрешно. Дай да изпием по една коледна наздравица за добруването на Стара Англия, ей тука, край огнището. И тъй, докато контът се грееше на огъня, а Полина Мери все още танцуваше наоколо, щастлива, че е в широката стара кухня, мисис Бретън нареди на Марта да размеси и стопли коледно питие, излягов в една кана, останала от Бретън, а после го прехвърли, за да не изстива, в една сребърна купа, която знаех, че е кръщелната чаша на Греем. Да пием за старите времена, викна контът, вдигнал купата високо. А сетне, поглеждайки мисис Бретън, изрече, в потока шляпахме ние с тебе. Допладне, без да спреме, но между нас море без ня, От стародавно време. Но като два стакана, знай, накрай ще се сбереме. И ще отпием сладостта. На миналото време, той рецитира Бърнс, на шотландски извика Полина. Татко говори на шотландски и всъщност е половин шотландец. Ние сме Холм и Басум пие. Шотландци и Гали. А този танц, който танцуваш, шотландска фео, той шотландски ли е? Запита баща й. Мисис Бретън, страхувам се, че след малко по средата на кухнята ви ще израсне зелен магически венец. Тя не е много предпазлива. Странно момиченце. Кажи на Люси да танцува с мене. Това е Люси Сноу. Мистер Холм. Той се държеше колкото като простонародния мистер Холм, толкова и като гордия конт, Дюбасумпие, ми подаде ръка и заяви любезно, че отлично ме помнел. А дори паметта му да му бе изневерила, името тъй често се споменаваше от дъщеря му, и той бе чул толкова много разкази за мене, че ме смяташе за стара позната. Всички бяхме вкусили от топлата напитка освен Полина, чието самодивски или какъвто там беше, танц никой не смяташе да прекъсва заради някакво обикновено питие. Ала тя не се остави да я е отминат или по-скоро да я е лишат от правата и на смъртна. Дайте да го опитам. Помоли тя Греъм, когато той вече слагаше купата на рафта на бюфета, високо от нея. В това време мисис Бретън и Вистър Холм бяха заговорили. Танцът на феята не бе минал незабелязано за доктор Джон. Той го бе наблюдавал и го бе харесал като махнем на страна мекотата и красотата на движенията, ласкави за благодарните му очи, тази освободеност в дома на неговата майка го бе очаровала, защото бе освободил и него самия. За Греъм тя отново бе станала дете. Върнала себе другарчето му по игри. Питах се как ли ще я заговори. До сега не го бях чувала да се обръща към нея. Думите му доказаха, че времето на малката поли се е върнало в спомените му от детинското веселие на тази вечер ваше благородие желая да получи купата, струва ми се, че вече казах. Струва ми се, че намекнах за това. Не съм съгласен. Съжалявам, но не разрешавам. Защо? Вече съм здрава. Нито ще си счупя ключицата, нито ще си изкълча рамото. Вино ли е? Не, нито пък руса. Не ми трябва руса. Не обичам руса. Какво е това? Бира. Силна бира. Октомврийска, запазена от времето, когато съм се родил. Интересно. Вкусна ли е? Извънредно много. И той смъкна съда, глътна голяма глътка от този елексир, изрази с поглед дълбоко задоволство от вкуса му и внимателно върна купата на рафта. Бих искала да вкуся, повтори Полина, загледана нагоре. Никога не към пила октомврийска бира. Сладка ли е? Опасно сладка, потвърди Греам. Тя продължи да гледа очаквателно с изражение на дете, което копнее за забранено лакомство. Най-сетне докторът се смили, свали купата и си достави удоволствието да й позволи да вкуси от ръката му. Очите му, които всякога умееха да дадат израз на приятните му усещания, сега светнало и лъчезарно показваха, че това наистина му доставя удоволствие. И той го удължи, като наведе купата така, че само по една капка да стига до розовите пиещи устни, които се докосваха до ръба. Малко повече, още малко, помоли се тя като докосна капризно ръката му до показалеца, за да го накара да наведе купата по-щедро и обилно. Дъха ми на подправки и на захар, но не мога да го вкуся добре. Китката ви е много стегната и вие сте много стегнат. Той отстъпи като прошепна сериозно. Не казвайте нито на мама, нито на Люси, че ще ми се скарат. А и аз също, отвърна тя, като промени и гласа си. И държането си в момента, когато бе отпила от течността, Сякаш и бе подействувала като някакво отрезвително, което бе развалило магията на вълшебника. То е всичко друго, но не и сладко, горчиво и горещо, накараме да се задъхам. Вашата стара октомврийска бе желана само докато бе забранена. Благодаря, не искам повече. И с лек поклон, небрежен, но грациозен като танцей, тя се отдръпна от него и пристъпи към баща си. Мисля, че бе казала истината. Седемгодишното дете все още се спотайваше в 17-годишната девойка. Греъм загледа подира и малко смутено и малко очудено. Очите му я търсеха почти през цялата вечер, но тя като че ли не го забелязваше. Когато се качвахме във всекидневната за чая, тя хвана ръката на баща си. Естественото й място сякаш бе до него, гледаше и слушаше само него. Той и мисис Бретън поддържаха разговора, а Полина бе най-внимателният им слушател, Следеше всичко, което се казва, и ги караше да повтарят то едно, то друго от изреченото. А ти къде беше по това време, татко, и какво каза тогава? Разкажи на мисис Бретън какво се случи. Тъй го подканяше да продължава. Тя не се развесели повече, детинската игра бе изгаснала за тази вечер. Беше кротка, замислена и послушна. Приятно беше да се види как каза лека нощ. Държането й към Греъм бе изпълнено с достоинство в леката и е усмивка и в лекия поклон пролича контесата и Греъм се принуди да отвърне също тъй сериозно и леко да се поклони. Видях, че му е трудно да съчетая представите си за танцуващата фея и изисканата аристократка. На другата сутрин, когато всички се бяхме събрали за закуска, все още потръпващи и свежи от измиването със студена вода, мисис Бретън издаде разпореждане никой, който не е задължен да излиза навън, да не напуща къщата през този ден. И наистина това изглеждаше почти невъзможно. Преспи затъмняваха ниските прозорци на приземието, а навън небето и въздухът изглеждаха яростни и мъгливи, защото вятърът и снегът се срещаха в гневен двубой. Вече не валеше, но падналият сняг се вдигаше от земята, завърташе се в кратки съскащи вихрушки, и биваше захвърлен долу в стотици фантастични форми. Контесата подкрепи Мисис Бретън. Татко не бива да излиза, заяви тя и премести стола до креслото на баща си. Аз ще се грижа за него. Няма да ходиш в града, нали, татко? И да, и не, отвърна той. Ако ти и Мисис Бретън бъдете много мили с мене, поли, добри и внимателни, ако ти се грижиш за мене извънредно любезно и не се отделяш нито за миг, може и да склоня да остана един час след закуската, за да разбера дали ще се окрути този бръснещ вятър. Но ето, не ми даваш закуска, не ми предлагаш нищо, оставяш ме да умра от глад. Бързо, моля ви, мисис Бретън, замоли се Полина. Налейте кафето, докато аз се грижа за конт, Дюба сум пие в друго отношение. Откакто стана конт, той се нуждае от страшно много внимание. Тя разряза и намаза с масло една дълга кифла. Ето, татко, заредих ти пистолет. Ето ти и мармалат, какъвто смеяли в Бретан, и който ти смяташ за не по-лош от шотландския и който ваше благородие искаше от мен за моето момче. Помниш ли това? Запита мисис Бретан. Нима си забравила как идваше до лакътя ми. Подръпваше ме за ръкава и прошепваше. Моля, госпожо, нещо по-хубаво за греям, малко мармалад, мед или конфитюр? Не, мамо, прекъсна е доктор Джон за смян, но поруменял. Не може да е било така. За мен тези неща не са били от значение. Така ли беше, Полина? Много ги обичаше, потвърди Полина. Не се стеснявай от това, Джон. Успокои го мистер Холм. Аз ги обичам и до днес, и винаги съм ги обичал. А Поли е показала здрав разум, като се е грижила за материалните удобства на своя приятел. Аз съм я учил на такива добри обноски и до сега не я оставям да ги забрави. Поли, подай ми едно резенче от този език. Заповядай, татко, но не забравяй, че се грижа за теб, тъй всеотдайно само при условие, че си сговорчив и останеш в терасата през целия ден. Мисис Бретън, въздъхна контът. Искам да се отърва от дъщеря си, да я пратя в училище. Знаете ли някое добро училище? Училището на Люси пансионът на мадам Бек. Нима ми Сноу е в някакво училище. Аз съм учителка. Обясних и ми беше драго, че имам възможност да го кажа. От известно време се чувствувах така, сякаш не съм си на мястото. Мисис Бретън и синът и знаеха положението ми, но контът и дъщеря му. Не, може би щяха да променят до известна степен до сегашното си любезно държане, ако знаеха какво точно е мястото ми в обществото. Затова отговорих с готовност – но порой от мисли, които не бях очаквала, нито извиквала. Нахлу, в ума ми заедно с думите, и аз неволно въздъхнах. Мистер Холм не вдигна поглед от чинията си и близо две минути не проговори. Възможно е да не бе чул думите ми, може да си е казал, че при подобна изповед учтивостта не позволява никакви коментари. Шотландците са пословично горделиви, колкото и дружелюбен, да изглеждаше мистер Холм, колкото да бе скромен в навиците и вкусовете си, винаги към смятала, че и той притежава това национално качество. Престорена ли бе тази негова горделивост, дали зад нея се криеше истинско достоинство? Оставам въпроса неразрешен в най-широк смисъл на думата. Мога да отговоря до толкова, доколкото засягаше само мене. В оня случай, а и винаги след това, с мен той се е държал най-чисто сърдечно по природа бе човек чувствителен и човек на мисълта. Над чувствата и мислите му се стелеше маранята на меланхолията, нещо повече от мараня. Когато бе разтревожен и обхванат от скръп, тя се превръщаше в същински облак. Не знаеше много за Люси Сноу, онова, което знаеше, не го съзнаваше до край. Всъщност, представата му за моя характер често ме е карала да се усмихвам. Но той виждаше, че житейският ми път лежи от към сенчестата част на планината признаваше ми усилието, с което се опитвах да вървя по правата пътека. Ако можеше готов, би бил да ми помогне. След като това не му се отдаваше, поне ми желаеше доброто. Когато ме поглеждаше, в очите му се четеше доброта, когато ми говореше, гласът му звучеше благо. Професията ви, рече той, е трудна, желая ви здраве и сили да я овладеете с успех. Малката му дъщеря не остана толкова сдържана при думите ми. Тя впери в мен очи, изпълнени с очудване, дори с удивление. Нима сте учителка? Възкликна тя. И като помълча, за да осъзнае чутото, додаде. Никога не съм знаела каква сте. Не съм се и досетила да питам. За мен вие всякога сте били Люси снова. А сега вече какво съм? Не се сдържах да запитам. Пак сте си вие естествено. А наистина ли преподавате тук, във Виет? Наистина. И вие е приятно, така ли? Не, винаги. Защо тогава не се откажете? Баща й е вдигна поглед и за момент помислих, че ще я прекъсне, но той каза само. Продължавай, поли продължавай с разпита, докажи, че си малък дървен философ. Ако Мис Ноу се бе изчервила или изглеждаше смутена, щях да те накарам да млъкнеш и двамата щяхме да довършим закуската си за срамени. Ала тя само се усмихва, затова настоявай, засили разпита. Е, мисно, защо тогава не се откажете. Най-вече струва ми се, заради парите, които получавам. А не от някаква филантропия. Поли и аз си бяхме избрали тази хипотеза като най-благоприятното обяснение за вашата ексцентричност. Не, не сър. По-скоро заради покрива и обежището, които това ми осигурява, и заради душевното спокойствие, което ми дарява. Смятам, че докато мога да си изкарвам прехраната. Спестявам си неудобството да тежа на чужд гръб. Татко, каквото щеш да приказваш, но аз съжалявам, Люси. Вземи си назад съжаленията, мис Дюбасумпие. Вземи ги в две ръце, като малко патенце, излязло от двора без твое разрешение. Върни ги обратно в топлото гнезденце на сърцето, откъдето е избягало, и чуй какво ще ти прошепна. Ако на моята поли някога и е съдено да преживее загубата на измамните земни притежания, бих искал да може да постъпи като Люси, да работи за хляба си, за да не тежи на близки и роднини. Да, татко, отвърна тя замислено и послушно. Бедната Люси, аз си мислех, че е богата и има богати приятели. Мислиш като малка глупачка. Аз поне никога не съм мислял тъй, когато се е случило да размишлявам над поведението и външността на Люси. Стигал съм до извода, че тя е от хората, които трябва да бдят над другите, а не другите над тях, трябва да действува, а не да бъде обслужвана. И тази съдба, според мен, и е помогнала да придобие опит, за който, ако живее достатъчно дълго, да оцени ползата от него, ще бъде благодарна на съдбата. А в това училище продължи той, като промени тон и заговори по-весело. Смятате ли, Люси, че мадам Бек ще приеме моята поли. Отговорих, че ще трябва да се пита мадам и веднага ще се разбере. Тя обичаше да има англичанки за ученички. Ако вие, сър, додадох, доведете мис Дюба Сумпие с вашата карета, още днес след обед, уверявам ви, че Розин, портиерката, то с час ще се озове на вашето позваняване, а пък мадам, в това съм сигурна, ще сложи най-елегантните си ръкавици и ще слезе в салона, за да ви приеме. В такъв случай не виждам защо да отлагаме, отвърна мистер Холм. Мисис Хърт може да изпрати вещите на нейно благородие там, поли ще може да се захване с буквара още преди да е паднала нощта. А вие, мис Люси, сигурно няма да откажете да я наглеждате и да ми съобщавате как се учи. Надявам се, че сте доволна от решението, мис Дюбасонпие. пие. Контесата се изкашля и поколеба. Мислех си, обади се тя. Че вече съм свършила с учението. Това показва колко погрешно можем да мислим. Аз съм на противното мнение, същото мислят и другите, които бяха свидетели на дълбоките ти познания за живота тази сутрин. Ах, моето момиченце, ти имаш още много да учиш, а татко ти трябва да те изучи много повече. Хайде, не ни остава друго, освен да опитаме с мадам Бек. А и времето се оправя, аз вече закосих. Но, татко, какво има? Има една пречка. Не я виждам. Тя е огромна, татко, непреодолима, голяма е колкото тебе и зимното ти пълто с пряспата отгоре. И като тази пряспа лесно ще се стопи. Не, тя е от здрава, силна плът. Това си ти самият. Мис Люси, предупредете мадам Бек да не вярва на никакви приказки, че съм щяла да постъпвам при нея, защото накрая ще се окаже, че ще трябва да приеме там и татко. Щом се закача с мене, тогава, и аз ще го издам. Мисис Бретън и всички други слушайте. Преди пет години, когато бях 12 годишна, той си внуши, че ме е разглезвал, че съм растяла неподготвена за живота и не знам още какво, че единственото, което можело да го успокои и задоволи, било да ме прати на училище. Аз плаках и тъй нататък, но господин Дюбасумпие се оказа коравосърдечен, непоклатим и суров и така. Постъпих в училище. Какво излезе? Татко и той по най-чудесен начин тръгна на училище. През деня пристигаше, за да ме вижда. Мадам Егриодо се сърдеше, но безполезно. Накрая татко и аз бяхме изхвърлени от училището. Нека Люси да разкаже на мадам Бек за тази му особеност. Не е почтено да крием от нея какво я е очаква. Мисис Бретън запита мистър Холм какво ще възрази на това, тъй като не можа да се оправдае. Той бе признат за виновен и Полина възтържествува, но тя можеше да се държи не само весело и по детински. След закуската, когато двамата възрастни се оттеглиха да разговарят, предполагам, за делата на мисис Бретън и контесата, доктор Бретън и аз останахме за известно време сами, детинщините я оставиха. С нас двамата, които бяхме по-близо до нейната възраст, тя изведнъж се превърна в малка дама. Сякаш самото и лице стана друго, игривите изражения и откритият поглед, които докато разговаряше с баща си, изписваха по страните и тръпчинки и ги закръгляха, изчезнаха и тя стана замислена с по-ясни и по-строги черти. Грем също забеляза промяната. Той постоя известно време край прозореца, загледан в снега. След малко приближи до огнището и подхвана разговор, но някак си смутено. Не се умяваше да намери подходящи теми. Избираше ги уж внимателно, колебливо и съответно, несполучливо. Заговори объркано за виет, за жителите, за бележителностите и за сградите. Мис Дюбасон пие пиемо отвръщаше съвсем по-женски, интелигентно, не безлично. Понякога интонация, поглед, жест, по-скоро оживени и прибързани, отколкото отмерени и достопочтени, все още издаваха малката поли но от нея все пак се излъчваше така прелесна изисканост, такава спокойна и очарователна изящност, и те те и прикриваха и омалуважаваха незначителните и странности, че човек по-нечувствителен от Греам не би се осмелил да ги сметне за уязвимост, която позволява по-голяма близост. Но при все, че бе някак си смирена и непривично окрутена, доктор Бретън я наблюдаваше неотлъчно. Не му обягна ни една от проявите и на нездържаност, и неувереност. Не пропусна ни едно от неовладените и движения, колебливост в фразата, неяснота в произношението. Понякога, като говореше по-бързо, тя все още фъфлеше, но веднага поменяваше и старателно, много внимателно, също тъй очарователно като незначителна грешка, повтаряше думата ясно. Всеки път, щом станеше това, доктор Бретън се усмихваше. Постепенно, докато разговаряха, напрежението и от двете страни се разсея. Ако общуването бе продължило, предполагам, скоро щяха да се сприятелят. По лицето на Полина вече се връщаше красивата сърдечна усмивка, тя изфъфли веднъж и забрави да се поправи. Що се отнася до доктор Джон, не зная точно как се промени той, но се промени. Не стана по-весел. В очите му, в израза му не се четеше предизвикателство, но изглежда, доби самочувствие, стана по гласът му доби мекота. Преди 10 години тези двамата винаги намираха какво да си говорят. Изминалото десетилетие ги бе направило по-опитни в живота, обогатило бе умовете им. Освен това, съществуват характери, които си влияят един на друг, така че колкото повече общуват, толкова повече намират какво да си кажат. Общуването им прераства в привличане, привличането, в неразделна привързаност, но Греъм трябваше да тръгва. Професията му не позволяваше нито да пренебрегва, нито да отлага задълженията си. Той излезе от стаята, ала пред да напусне дома, отново се върна. Обедена съм, че не дойде нито за бележките си, нито за картичката с адреса, който трябвало да посети, който уж останала на бюрото върна се, за да се убеди с още един поглед, че Полина е същата, каквато се бе запечатала в съзнанието, че не я е съзерцавал с предобедени, замаяни очи, че не е преувеличил. Не, увери се, че е гледал ясно, всъщност спечели, а не загуби, че се върна. Отнесе със себе си един прощален поглед, срамежлив, но много нежен. Поглед красив и невинен, като на малък фавн от папратовото му леговище, като на агънце от китната ливада. Останахме сами и замълчахме. И двете подхванахме по някакво ръкоделие и заработихме тихо и усърдно. Бялата котия за ръкоделие от едно време сега бе заменена с друга, инкрустирана с ценна мозайки и украсена с злато. Тънките треперещи пръстчета, които едва държаха иглата, макар все още тънки, бяха добили бързина и сръчност. Не бяха забравили обаче онова съсредоточено сбръчкване на челото и характерните движения, все тъй бързи и нервни. Оправенето на паднал кичур, изтръскването на въображаема прашинка или на някой конец от копринената пола. Тази сутрин бях настроена мълчаливо. Бурният зимен ден ме успокояваше. Страстите на този януари, тъй бял и безкръвен, все още не стихваха. Бурята бе вилняла до прегракване, но не бе изтощена ако Дженевра Фаншо бе заедно с мен в тази всекидневна, нямаше да ме остави нито да съзерцавам, нито да се ослушвам. За тема щеше да изслужи оня, който току-що ни бе напуснал. И как само щеше да коментира. Щеше да ме преследва и отекчава с въпроси догадки. Щеше да ме измъчва и потиска си изповеди, които не желаях да чуя и купнеех да избягна. Полина Мери ме погледна няколко пъти спокойно, но проницателно с тъмните си големи очи, Устните й се отвориха, сякаш да кажат нещо, но тя осъзна и тактично уважи мълчанието ми да мълча. Това няма да е задълго. Помислих, защото не познавах много девойки или жени, които умеят да се владеят и са навикнали на себеотрицание. Всяка възможност да разискват баналните си малки тайни и плитките си и незначителни любовни увлечения бе удоволствие, от което трудно се отказваха. Малката контеса бе изключение. Продължи да бродира докато се измори, а Сет не взе някаква книга. Случи се тъй, че взе да търси четиво сред книгите на доктор Бретън и попадна на стар том от Бретън, иллюстрирана книга по естествена история. Не веднъж я бях виждала, застанала до Греъм, подпряла този том на коляното му, да чете под негово ръководство, а след свършване на урока за награда съм я чувала как моли да й обясни картините. Наблюдавах я внимателно. Сега щях да изпитам паметта, с която се бе похвалила дали ще си спомни, дали ще си спомни ли, в това нямаше никакво съмнение. Докато обръщаше страниците по лицето и пробягваха чувства, най-незначителното от които бе ясният спомен за миналото. После обърна на титулната страница и се вгледа в името, изписано с детски почерк. Наблюдава го дълго време. Не се задоволи само да го гледа, леко докосна с пръсти буквите, придружавайки действието с неосъзната, но нежна усмивка, която превърна докосването в милувка. Полина обичаше миналото, ала странното в тази малка сцена беше, че тя не каза нито дума. Можеше да изживява чувствата си, без да ги излива в порой от думи. Остана пред библиотечните рафтове близо час, като сваляше томовете един по един и подновяваше запознанството си с тях. След това седна на ниското столче, подпря лице на ръката и се замисли, все още мълчалива. Звук от отварянето на външната врата. Шумът от нахлулия вятър, и гласът на баща й, който говореше с мисис Бретън, я извадиха от унеса. Тя скочи. Миг след това вече бе долу в антрето. Татко, татко, да не би да излизаш. Миличка, трябва да ида в града. Но много е студено. Студено е татко. Сет не чух господин Дюбасом пия да й показва колко топло е облечен и как щял да пътува с карета, защитен от вятъра. Накратко, доказваше и, че не бива да се безпокои обещаваш ли да се върнеш, преди да се е стъмнило, ти и доктор Бретън, двамата в каретата, не е време за езда. Добре, ако видя доктора, че му кажа, че една дама му нарежда да се грижи за ценното си здраве и да се върне рано от дома под моя охрана. Да, кажи една дама. А той ще помисли, че това е майка му и ще те послуша. И, татко, не закъснявай, защото ще чакам и ще се ослушвам. Вратата се затвори и каретата пое безшумно по снега. Контесата се върна замислена и тревожно. И тя наистина чакаше и се ослушваше, когато взе да се стъмва. Ала го вършеше незабележимо, кръстосвайки всекидневната с тихи стъпки. Понякога поспираше кадифения си ход, накланяше глава, вслушваше се в нощните звуци, всъщност в нощната тишина, защото вятърът най-сетне беше спрял. Небето, Облегчено от товара си, лежеше голо и бледо. През сухите клони на дърветата в алеята го виждахме добре, забелязахме и полярния блясък на новогодишната луна, бяла орбита, леден свят. Не беше станало късно, когато видяхме каретата да се връща. Тази вечер Полина не танцува танца на посрещането. Зае се с баща си още в мига, в който влезе в стаята. Завзе го изцяло, заведе го до стола, избран от нея и докато го обсипваше със сладки думи за това колко бил добър, че се е върнал рано, човек оставаше с впечатление, че силата на нежните й ръце го е сложила да седне, настанила го е удобно, нагласила го е. Едрият мъж с радост се оставяше на това робство, покоряващо единствено с любовта. Греъм дойде известно време след конта. Полина се извърна, когато чу стъпките му. Поговориха си само с няколко думи. Пръстите им се срещнаха за миг, но бездушно. Полина остана край баща си, Греъм се отпусна в креслото на другия край на стаята. Добре, че мисис Бретън и мистър Холм имаха да си разменят неизчерпаеми спомени за старите времена, иначе, струва ми се, групата щеше да е твърде мълчалива. След чая, бързата игла и хубавият златен напръстник на Полина проблясваха усърдно под светлината на лампата, но езикът и почиваше. А гладките и добре оформени клепачи неохотно откриваха очите й. Греъм и той, изглежда, бе уморен. Слушаше внимателно възрастните, самият рядко се намесваше и следеше с поглед златния отблясък от, от напръстника на Полина, сякаш бе светла пеперуда или златната глава на разгневено жълто змийче. Глава 26. Едно погребение. От този ден нататък животът ми престана да е скучен. Излизах твърде често със съгласието на мадам Бек, която напълно одобряваше кръга на моите познати. Тази достойна директорка още от самото начало се бе отнасила към мен с уважение, а като научи, че ме канят да посещавам ту дворец, ту пък хотел, уважението й стана още по-дълбоко. Не го изразяваше многословно. Мадам бе толкова светска, толкова и силна. И в най-разгорещените и стремежи се усещаше мярка и разум, към най-големите примамки за облаги посягаше спокойно и обмислено. Та без да се излага на моя присмех като ласкателка и угодница, тя тактично показа, че е приятно хора, свързани с нейното училище, да посещават обществото, което ги култивира и издига, вместо да ги принизява и смазва. Ни един път не възхвали нито мен, нито приятелите ми, само веднъж, когато седеше в градината, приятно отпусната на слънцето, с чаша кафе край нея, известник в ръката, аз я приближих, за да поискам разрешение да отсъствувам вечерта, тя се изрази последния елегантен начин. Ои, ои, мо боне ами, давам ви разрешение от все сърце. Работата ви в моето училище всякога е била отлична, изпълнена с усърдие и дискретност, заслужавате да се поразвлечете. Излизайте, когато искате. Що си отнася до близките ви, напълно ги одобрявам. Те са умни, достойни и стъкнати. Тя стисна устни и се зачете във вестника. Читателят не бива да взима при сърце дребното обстоятелство, че по това време плътно вързаният пакет от пет писма временно изчезна от моето бюро. Когато го установих, аз се слисах, но миг след и се успокоих. Търпение казах си. Ще замълча и ще изчакам търпеливо, те пак ще се върнат. И те се върнаха. Били са на кратко посещение в стаята на мадам след като бяха прегледани, върнаха се послушно на мястото си. На другия ден ги намерих невредими. Питах се какво ли е помислила за моята кореспонденция, какво ли си е казала за епистоларното умение на доктор Джон, как ли е възприела твърде резките съждения, разумните схващания и оригинални мнения, изложени простичко, елегантно, одухотворено. Как е схванала сърдечния им весел том, който ми доставяше такова удоволствие? Как е погледнала на уния няколко мили думи, разхвърлени тук и там, не нагъсто, като диамантите в долината на Синбад, А оскъдно, както се намират истинските скъпоценности в истинските им леговища. О, Мадам Бек, как приехте вие тези неща? Струва ми се, че в очите на Мадам Бек петте писма са намерили добър прием. Известно време, след като ги бе заела от мен, смятам, че за подобна изискана женичка трябва да се говори с изискани думи. Аз я хванах, че ме наблюдава с втренчен, внимателен поглед, малко очуден, но не и злонамерен. Беше през краткото междучасие, когато ученичките излизат на двора, тя и аз бяхме останали сами в първи клас. Когато срещнах погледа й, мислите й се сформираха в слова, в английския характер. Заяви тя: Има нещо много забележително. Как така, мадам? Тя се засмя и повтори думичката: Как така на английски? Не бих могла да ви кажа как но с една дума, англичаните си имат свои представи за приятелството, за любовта, за всичко, и най-малко те имат нужда от надзорници, додаде тя, стана и затропа навън като същинско малко пони. В такъв случай, измърморих на себе си, бъдете любезна да оставяте вече писмата ми на мира. Уви, нещо се втурна в очите ми, замъгли погледа, размаза контурите на класната стая, на градината, закри светлото зимно слънце, когато си помислих, че никога вече няма да получа писма като тия, които тя бе прочела. Никога вече, чудесна река, край чието брегове се бях разхождала, чието вълни бяха навлажнявали устните ми, бе поела по друг път. Изоставила бе малката ми хижа и нивите ми пусти и сухи, изливаше вече богатството на водите си далече от мен. Промяната бе справедлива, правилна, естествена. Нямах какво да кажа. Ала как обичах моя Рейн, Моя Нил. Обожавах моя Ганг и тъгувах, че големият прилив ще кипи на друго място, ще изчезне като лъжлив мираж. Макар да се държах стоически, не бях стоик, капки заваляха по ръцете ми по бюрото. От очите ми се изля порой, тежък, но краткотраен. Ала скоро си казах надеждата, която оплаквам и страдам много и много ме накара да страдам. Тя умря едва когато удари часа ти. След подобна продължителна агония смъртта. Е, добре дошла, и аз се опитах да приема радушно тази смърт. Признавам, продължителното очакване ме бе научило на търпение. Накрая склопих очите на моята покойница, покрих лицето й, изключих ръцете й, обладана от дълбоко спокойствие. Трябваше да премахна писмата от чуждите погледи. Хората преживели смъртта на своите близки, ревниво прибират и скриват предметите, които връщат спомена непоносимо е да оставяш острия нощ на съжалението непрестанно да пробожда сърцето. В един свободен следобед, четвъртъчния, отидох при моето съкровище, за да обмисля къде да го скрия и отново установих, този път с дълбоко възмущение, че пак са го пипали. Наистина вързобчето беше там, но панделката, която го стягаше, бе развързана и вързана отново. А и по други признаци, разбрах, че са отваряли чекмеджето ми. Това беше вече прекалено. Мадам Бек бе самото олицетворение на дискретността, а освен това беше умна и разумна в преценките си като малци на други. Това, че знаеше какво има в моето ковчеже, не беше приятно, но можех да го понеса. Като малка язуитска инквизиторка, тя умееше да вижда нещата в истинската им светлина и да ги разбира както трябва. Ала мисълта, че си е позволила да съобщи онова, което е узнала по непозволен начин и на други, че може би с друг някой се е забавлявала с драгоценните за мен писма, това ме възмути жестоко. Имах винаги основания да се страхувам, че е било точно така. Дори се сещах кой е бил другият. Роднината и господин Пол Еманюел бе прекарал предишната вечер при нея. Тя имаше навика да се съветва и да разисква с него въпроси, които не споделяше с никой друг. Същата тази сутрин, по време на часа му, този господин ме бе удостоил с поглед който сякаш бе откраднал от актрисата Вашти. Тогава аз не можах да разгадая синята, но зловеща светкавица на гневните му очи, но сега разбрах. Уверена бях, че той не е в състояние да погледне на онова, което се отнасяше до мене, безпристрастно, нито да ме прецени с търпимост и искреност. Всякога беше рязък и подозрителен. Мисълта, че тези писма, обикновени приятелски писма, са попаднали веднъж и може отново да попаднат в неговите ръце, ме прободе дълбоко в сърцето. Какво да сторя, за да предотвратя това, в кой ъгъл на тази чужда къща да ги укрия? Имаше ли място тук, където ключът да е ключ и бравата препятствие? Дали не на тавана? Не, не обичах тавана. Освен той, повечето кутии и долапи там бяха полуизгнили и нямаха ключалки. А пък и плъховете прояждаха загниващото дърво, мишките свиваха гнездавчик меджетата. Безценните ми писма – макар и незначителни за другите, можеха да бъдат проядени от гадини, а буквите скоро щяха да станат нечетливи от влагата. Не, таванът не ставаше. Къде тогава, докато размишлявах, седях на пейката пред прозореца на спалнята. Беше хубав студен следовет. Зимното слънце залязваше и озаряваше с бледа светлина клоните на градинските шобраци в забранената алея. Голямото старо крушово дърво, дървото на монахинята, се издигаше към небесата като строен скелет на Дриада, сив, мършав и гол. Озариме мисъл, една от ония странни, фантастични идеи, които понякога спохождат самотниците. Сложих си бонето, наметката, кожата и излязох. Поех към старата, историческа част на града, чието посивели и затулени улички често кръстосвах, когато бях тъжна. Тръгнах от място на място, докато накрая на един полупост, площад, съзрях някакъв антикварен магазин, старо място, пълно със старинни предмети. Трябваше ми металическа котия, която да се запои, някакъв буркан или шише с дебело стъкло, което да се запуши и запечата херметически. Сред купчината от различни вещи намерих онова, което търсех. След това направих от писмата свитък, загънах ги във восъчна хартия, завързах ги с връв и като ги пъхнах в бутилката, накарах стария еврейн да я запуши, да я запечата и да я направи непромокаема. Той изпълняваше нарежданията ми и ме поглеждаше с подозрение изпод под дебелите си клепачи. Трябва да си е мислил, че подготвям някакво злодеяние. От всичко това аз изпитвах смразяващо чувство, неудоволствие, а тъжно, самотно задоволство. Импулсът, който ме движеше, настроението, което ме владееше, напомняха он импулс и онова настроение, които ме бяха подтикнали да посетя изповеднята. С бърз ход се върнах в пансиона по здрач по времето на вечеря. Луната изгря в седем. В седем и половина, когато ученичките и учителите се намираха в стаята за занимание, а мадам Бек се бе прибрала при майка си и децата в своята всекидневна, когато приходящите се бяха разотишли по домовете и Розин бе напуснала вестибюла. Когато всичко бе отихнало, аз се наметнах с шала и като взех запечатаната бутилка, прокраднах се през вратата на първи клас, минах през беседката и оттам тръгнах по забранената алея. Крушата Метосалем се намираше в края на алеята до моята пейка. Тя се издигаше неясна и сива над по-низките заобикалящия храсти. Но Метосалем, макар да бе старо дърво, бе все още здраво, само до корена му имаше една дубка, по-скоро хралупа. Знаех тази хралупа, закрита от части от брашлян и гъсти влачещи растения. Там бях решила да заровя съкровището си, ала намерението ми беше не само да скрия едно съкровище, а да погреба една скръп. Тази скръп, над която проливах сълзи, докато я увивах в предпазната й обвивка, трябваше да бъде закопана в земята. Разрових брашляна и намерих дупката. Беше достатъчно широка, за да побере шишето и аз го мушнах вътре. В бараката в дъното на градината имаше строителни материали, оставени от работниците, които неодавна бяха поправили част от сградата. Взех лопата и хоросан, замазах с цимент, покрих всичко с черната пръст и отгоре наредих брашляна. Като привърших, спрях да си почина облегната на дървото. Позабавих се като всеки скърбящ край пресния гроб. Нощният въздух беше тих, а пропит с някаква странна мъгла, която превръщаше лунната светлина в някаква блестяща умара. В този въздух, или по-скоро в тази мъгла, се криеше нещо, може би електричество, което ми въздействуваше по особен начин. Почувствувах се тъй, както година преди това в Англия, през една нощ, когато звездата вечерница сияеше и се движеше по небето, когато закъсняла в самотните поля, бях спряла да наблюдавам сбора на армията с знамената, трептенето на безбройните копия, Бързото движение на пратениците отдолу, откъм полярната звезда, чак до тъмната висока арка на небесния свод. Не се чувствувах щастлива, напротив, но се усещах крепка с нови сили. Ако животът е война, ториста ми бе да воювам сама. Замислих се как да напусна зимния си лагер, да изоставя землянката, в която нямах вече нито храна, нито фораж. За да осъществя промяната. Трябваше да поведа нова битка с съдбата. Готова бях за сражение. Твърде бедна, за да губя, може би Бог щеше да ми помогне да спечеля. Но кой бе пътят пред мен? Какъв да бъде моя план? Все още размишлявах, когато луната, все още забулена, засия ярко. Пред мен проблесна светъл, лъч, и аз видях някаква сянка да добива ясни очертания. Вгледах се по-внимателно, за да разбера какво е това нещо появило се така внезапно на мъгливата алея. То ставаше все по-бяло и по-черно. Изведнъж се оформи. Стоях на три метра от стройна, облечена в черно и пребулена в бяло жена. Изминаха пет минути. Не побягнах, нито извиках. Образът също не помръдна. Заговорих. Коя си ти и защо си дошла при мене? Тя стоеше безмълвна. Нямаше лице, нито образ. Всичко от очите надолу бе закрито с бял плат – ала очите й се взираха в моите. Почувствувах не толкова смелост, колкото отчаяние, а отчаянието често заема мястото и върши работата на смелостта. Пристъпих крачка, протегнах ръка, защото смятах да я докосна. Тя сякаш се оттегли, приближих още. Тя се отдалечаваше мълчаливо, но бързо. Тумбести храсти от вечно зеления лавър и тис се препречиха между мен и онова, което преследвах. Преминах препятствието, огледах се, но не видях нищо. Почаках. Казах, ако искаш да предадеш някаква вест на смъртните, ела ми я кажи. Тя не се обади, нито се върна. Нямаше го сега доктор Джон, комуто да разкажа, нямаше ни един, комуто да прошепна. Пак видях монахинята, Полина Мери често ме викаше на улица Креси, някога в Бретън, макар да се показваше, че ме харесва. Тя бе свикнала да не се отделя от мене. Забелязала бях, че качали се в стаята си. Тя бързо дотичваше по диреми, отваряше вратата, надничаше вътре и казваше стъничък, заповеден глас. Слезте долу. Защо стоите тук сама? Трябва да дойдете в госната. По същия начин ме подканяше и сега. Напуснете улица в усет и елате да живеете при нас. Папа ще ви плаща много повече от мадам Бек. Самият мистър Хоем ми предлагаше чудесна сума. Три пъти повече от сегашната ми заплата – ако приемех да стана компаньонка на дъщеря му. Отказах. Струва ми се, че много по-бедна да бях, с много по-ограничени средства, с далеч по-неясно бъдеще. Пак щях да откажа. Това не ми бе призвание. Можех да преподавам, да давам уроци, но да бъда част на говернантка или компаньонка не бе по вкуса ми. Вместо подобно положение, в който и да било голям дом, аз съзнателно бих предпочела да стана слугиня, щях да си купя чифт здрави ръкавици, да мета спални и стълбища, да почиствам печки и брави, но да съм спокойна и независима. Готова бях за шия ризи и да гладувам, но не и да бъда нечия компаньонка. Не бях сянка за никоя хубава дама. Та била тя и мисис Дюба Сумпие. По природа бях склонна да изпадам в меланхолични настроения, бях затворена по нрав, ала и тъгата – Ионинието ми трябваше да са доброволни. Те ме държаха надвесено усърдно над моето бюро, сред познатите ми вече ученички в първия клас на Мадам Бек. Отделяха ме от другите в леглото ми, в нейната спалня или в пейката на алеята, която сега се наричаше моя, в нейната градина. Не умеех да се преобразявам, нито да се преправям. Не можех да се превърна в предпазен кълъв за никоя скъпоценност, в придатък към никоя красота в сянка на ни едно величие на този свят. Без да се влияем, мадам Бек и аз се разбирахме. Не бях нейна компаньонка, нито пък говернантка на децата й. Тя ме оставяше свободна, не ме привързваше към нищо, нито към себе си, нито дори към нейните интереси. Веднъж в продължение на две седмици се бе наложило да отсъствува поради заболяването на близък роднина, когато се върна, притеснена и загрижена да не би в нейно отсъствие, нещо в училището да се е объркало и като разбра, че всичко е вървяло по реда си и няма признаци за видима немара, от признателност за тяхната добросъвестност, тя раздаде на всеки от учителите по някакъв подарък. Яви се край леглото ми в полунощ и заяви, че нямала подарък за мен. Аз съм принудена да покажа на Сент Пьер, че верността е нещо изгодно, заяви мадам. Но опитам се дали да я направя изгодна за вас. Помежду ни ще възникне неразбирателство. А може и да се разделим, но мога да сторя друго, за да ви направя удоволствие, да оставя свободата, готова съм на това. Удържа думата си, каквито и леки белезници, да ми бе слагала до сега, от този миг нататък ги свали. Така аз имах удоволствието доброволно да съблюдавам правилата й. Доставях си радост да отделям двойно повече внимание, да полагам двойно по-големи усилия за ученичките, които ми бе поверила. Що се отнася до Мери Дюба Сумпие, макар да не желаях да живея при нея, аз я посещавах често с удоволствие. При тези посещения установих, че и редките ни срещи, и това доброволно общуване, скоро щяха да и станат ненужни. От своя страна господин Дюбасумпие, като че ли не забелязваше, оставаше сляп за подобна възможност, неосъзнаващ като някое дете признаците, неизбежността, очевидното зараждане на нещо, което стигнаше ли до своя край – може би нямаше да бъде одобрено от него. Често се питах дали ще го приеме от сърце или ще се възпротиви. Трудно бе да се предскаже. Той бе дълбоко погълнат от научните си интереси, бе проницателен, настойчив, склонен да отстоява всичко, което засягаше любимите му цели, но бе лишен от всяка подозрителност и изпълнен с доверчивост към проблемите на ежедневието. Доколкото разбирах, отнасяше се към дъщеричката си все още като към дете. И както изглежда, през ум не му минаваше, че други могат да я приемат в друга светлина. Често говореше за онова, което смятал да направи, когато Поли станела жена, когато пораснала, А Поли, застанала до стола му, се усмихваше, схващаше главата му в малките си ръце и целуваше стоманено сивите къдри. Друг път мръщеше устни и тръскаше коси, но ни веднъж не каза «Татко, аз вече съм пораснала» с различни хора, тя се отнасяше по различен начин. С баща си бе все още дете или се детинееше, любеща, весела и закачлива. С мен бе сериозна и женствена, подтиквана към това от мислите и чувствата си. С Миси с Бретън се държеше прилежно и доверчиво, но сдържано. С Греъм бе стеснителна. За сега дори твърде срамежлива. Понякога се опитваше да бъде хладна, опитваше се дори да го отблъсне. Стъпките му я е караха да се стряска, щом влезеше. Тя замлъкваше, заприказваше ли я, отговорът й долиташе неуверено. Когато той се сбогуваше, тя оставаше ядосана на себе си и разколебана. Дори баща й забеляза това и поведение. Моя малка поли, рече той, живееш много осамотено. Ако и като пораснеш, останеш такава стеснителна, как ще се движиш в обществото? Не си дружелюбна към доктор Бретън. Защо? Забрави ли, че като малка бе доста привързана към него, доста, така е, татко. Оттекна Поли по привичния и суховат и все пак нежен и простичък начин. Защо не ти харесва вече? Какво ти е сторил? Нищо. Да, не, че не го харесвам, но сме се отчуждили. Ами тогава сближете се, Поли, стрийте ръждата и отчуждението. Общувайте, когато е тук и не се страхувай от него. Сам той също не е кой-колко приказлив. Страхува ли се от мене? Как мислиш, татко? О, най-вероятно! Че кой мъж не би се страхувал от подобна малка мълчалива дама? Някой ден ще трябва да му кажеш да не обръща внимание на моята мълчаливост. Кажи му, че съм такава по нрав, а не защото не ми е приятел. Вишият ти бъбрицата! Как ще си такава по нрав? Това е само някакъв каприз. Тогава ще се опитам да се променя татко. На другия ден тя бе очарователна в старанието си да удържи своята дума. Забелязахе да прави усилия, подхващайки стеснително разговор с доктор Джон на различни теми. Оказаното внимание накара лицето на госта да сияе от удоволствие. Изслушваше я предпазливо и отговаряше с най-тихия си глас, сякаш въздухът бе изпълнен с някакво ефирно щастие, което той се боеше да не разпръсни дори с дъха си. И наистина в стеснението и желанието, с което тя пристъпваше към сприятеляването, се криеше голямо очарование. Когато докторът си отиде, тя приближи до стола на баща си. «Остоях ли на думата си, татко? Държах ли се по-добре? Моята поли се държа като кралица. Ще бъда много горд, ако това продължи. Постепенно тя ще започне да приема гостите ми сдържано и с достоинство. Ние с си ще трябва да се понапрегнем и да опитаме да се държим също тъй приветливо и елегантно, иначе тя ще ни засенчи. Но все още, Поли, усещам известно объркване, неяснота при произнасене на думите, някакво леко фъфлене. Както фъфлеше някога като шест годишна. Не, татко, прекъсна го тя с негодование. Това не е вярно. Мис Люси, признайте, когато ставаше дума за двореца на принц Боа да ударение танк, тя не каза ли, че го била виздала и че бил разкосен. Татко, подиграваш ми се и злословиш. Произнасям всяка буква от азбуката по-ясно и от тебе но е ми отговори. След като толкова държиш да се отнасям мило с доктор Бретън, ти самият харесваш ли го? Разбира се, дори само заради старото приятелство. Освен той, той е чудесен син на майка си и тъй също добросърдечен човек и отличен лекар. Да, ергенчето си го бива. Ергенчето. Ах ти, шотландецо! Татко, в Единбург ли или в Абърдиин, говорят така? И на двете места, милото ми, и на двете, та дори и в Глазго. Непоправим си татко, и ти май имаш нужда от учение. Добре, Поли, склони мис Сноу да учи и двама ни. Ти да станеш уравновесена и женствена, а аз изискан и достолепен. Светлината, в която господин Дюбасон пие, виждаше мис Сноу, ме караше вътрешна да се усмихвам. Какви противоречиви качества на характера ни приписват понякога различните хора, които ни преценяват. Мадам Бек ме смяташе за учена и педантка, мис Фаншоу за отлична учителка, олицетворение на уравновесеност и дискретност, малко безинтересна може би, твърде изпълнителна, ограничена и добросъвестна, но идеална съвършена говернантка, докато друг е един. Учителят Пол Еманюел никога не пропускаше случая да ми натякне, че съм прекалено пламенна и избухлива, склонна към авантюри, непокорна и безочлива. Всички те ме караха да се усмихвам насмешливо. Познаваше ме такава каквато бях – Единствено полина Мери. Понеже не желаях да изстана постоянна и платена компаньонка, макар все повече да радвах на нашите сърдечни и другарски разговори, тя ме убеди да учим заедно, за да се виждаме по-редовно и често. Предложи да изучаваме немски язик, който и тя като мен намираше труден за овладяване. Решихме да взимаме уроци от някоя учителка на улица Креси. Това споразумение ни събираше по няколко часа всяка седмица. Господин Дюбасумпия изглеждаше много доволен от решението. Напълно одобряваше това, където мадам мъдрост ще прекарва известна степен от свободното си време с неговото хубаво и мило дете. Другият самозван мой съдник, учителят от улица Фусет, след като открил по някакъв потаен начин, че вече не съм непрестанно в пансиона, а излизам редовно в определени часове на определи дни решил да ме сложи под наблюдение. Разправяха, че господин Емануел бил възпитан сред иезуити. Бях повярвала до край, ако действията му бяха по-умело прикривани. Но това, което ставаше, ме караше да се съмнявам. Не съм срещала по-открит заговорник, по-откровен, по-небрежен интригант. Той анализираше собствените си машинации, подробно разработваше интригите си, а сет не се впускаше в самохвални обяснения за неповторимото си умение. Не знаех дали се чувствах развеселена, или раздразнена, когато една сутрин приближи до мен и най-сериозно ми прошепна, че ме държал по Решил бил да изпълни приятелския си дълг и да не ме остави да се поддам до край на собствените си хитрини. Просто не знаел как да си ги обясни. Смятал братовчетка си бег виновна, че е допуснала подобно непостоянство от страна на учителка от собствения и пансион. Какво общо можела да има личност като мен, отдадена на тази сериозна професия, учителка, с разни контове и контеси, с хотели и дворци. Според него вече съм била поела по лошия път. Обеден бил, че 6 от 7 дни на седмицата ги прекарвам навън. Отвърнах. Господинът преувеличава. Наистина напоследък се радвах на удоволствието от известна промяна, но едва след като това стана необходимо и в никакъв случай не съм прекалила. Необходимо? Как тъй необходимо? Та вие сте съвсем здрава. За какво ви е необходима промяна. Препоръчвам ви да се вгледате в католическите калугерки и да изучите техния живот. Те никога не се нуждаят от промяна. Не зная какво е било изражението ми, докато ми е говорил, много е раздразнило. Обясни ми, че съм била безразсъдна, светска жена епикорейка. Стремяла съм се към величие. Трескаво съм гонела светските удоволствия и суета. Очевидно била съм лишена от жертвоготовност. Липсвала ми способност да се съсредоточавам, била съм неверница, егоистка, самодоволна. Сметнах за безполезно да отговарям на подобни обвинения и мълчаливо продължих да поправям тетрадките с упражнения по английски. Не виждал в мен нищо християнско. Като мнозинството протестанти, тържествувала съм в горделивостта и своеволието на езичеството. Извърнах се от него и се сгуших още по-навътре под крилото на мълчанието. Той процеди през зъби някакъв неясен звук. Не вярвах да е било проклятие. Бе твърде вероющ за подобно нещо, но убедена съм, че дочух думата са цре. Срамувам се да го призная, но той отново повтори тази дума, допълнена с хиляди не знам какво си, когато два часа по-късно го отминах по коридора на път за урока по немски на улица Креси. Не съм срещала по-добър човек в някои отношения от господин Пол тъй също не познавам по-голям деспот от него. Учителката ни по-немски фройлайн Анна Браун беше достойна, сърдечна 45-годишна жена. Би трябвало може би да живее по времето на кралица Елизабет, защото редовно закусваше сутрин и към обед сбира и говеждо, тъй също откритата й и пряма германска душа, изглежда, страдаше дълбоко от нашата английска сдържаност, макар ние, от своя страна, да смятахме, че се държим необичайно сърдечно с нея. Ала не я тупахме по рамото, а когато скланяхме да я целунем по бузата, вършихме го тихо, не със звучно мляскане. Тези пропуски я смазваха и разстройваха, но, общо взето, се разбирахме добре. Навикнала да преподава на млади чужденки, които нито мислят, нито учат самостоятелно и нямат представа как да се справят с някое затруднение и да го преодолеят, след като поразмисли или се потрудят, нашият напредък, който всъщност бе твърде бавен и се струваше удивителен. В нейните очи ние бяхме два ледени феномена, студени, горди и свръхестествени. Наистина младата контеса бе малко горделива и капризна, може би вродената и нежност и хубост и даваха право за подобно държане. Ала да се приписват подобни неща и на мене бе ужасна грешка. Никога не забравях сутрешния поздрав, от който Полина се измъкваше, когато можеше, нито пък надменността бе моето защитно средство. Докато Полина винаги държеше това свое оръжие излъскано, подострено и блестящо, и всяка дебелашка германска шега измъкваше от ножницата блестящото му острие. Почтената Анна Браун усещаше тази разлика и докато Хем боготвореше, Хем се страхуваше от Полина и се отнасяше с нея като си изящна нимфа или малка фея. Тя търсеше отеха при мен личност, напълно земна и по-зговорчива. Една от книгите, които много обичахме да четем и да превеждаме, беше томчето от баладите на Шивер. Полина скоро се научи да ги рецитира артистично. Фройлайн я слушаше с широка, възхитена усмивка и казваше, че гласът звънял като музика. Освен това, Полина ги превеждаше с голяма лекота, и поетическо вдъхновение. Старините й поруменяваха, полсните й трептеше усмивка, очите й изкряха и се топяха от възторг. Най-хубавите от баладите научи на изуст и ги рецитираше често, когато оставахме сами. Най-много й харесваше жалбата на девойката. Обичаше да повтаря думите. Успяваше да открие жалостиви нотки в звукосъчетанията, но не одобряваше напълно текста. Една вечер, като седяхме край огъня, тя промълви о, непорочна, рожбата си призови назад, познах до край блаженството на този свят. Живях и любих аз. Живях и любих, повтори тя. Това е върхът на земното щастие, краят на живота, да любиш. Не смятам, че е така. То може да е връх на земното страдание, да бъде чисто губене на време и безплодно изтезаване на чувствата. Ако беше казал да бъдеш любен, Шилер щеше да е по-близо до истината. Нали е друго нещо това, Люси, да бъдеш обичан, сигурно, но защо да го разискваме? Какво означава любовта за вас? Какво знаете за любовта? Тя поруменя от раздразнение и срам. Стига, Люси, чувате ли се какво приказвате? Разбирам татко да се отнася с мен като с дете, дори предпочитам да ме смята за малка, но вие знаете и трябва да признаете, че вече започвам 19 години, и на 29 да бяхте все това е, чувствата не се опознават с разискване и приказки. Няма да разговаряме за любов. Хайде, хайде, викна тя припряно и разпалено. Въобразявате си, че ще ме спрете и ще ме накарате да замълча, но аз вече разисквах въпросите на любовта, слушах за нея надълго и на широко, и то неотдавна чух лоши неща, обидни неща, неща, които вие няма да одобрите. И раздразненото, тържествуващо, хубавко, непослушно момиче се изсмя. Не разбрах какво искаше да каже, а не желаях да я питам. Бях много объркана. Но като видях невинното изражение, опърничаво и унило, накрая казах, кой е този, който ви е приказвал противни и отблъскващи неща по тези въпроси? Кой от хората близки до вас се е осмелил да го стори? Люси, отвърна тя кротко, това е една личност, която понякога ме кара да се чувствувам нещастна, и много бих желала да не ме навестява. Не я искам. Но коя ще е тя, Полина? Очудвате ме. Това е, това е братовчетка ми Дженевра. Всеки път, когато е пуснат, за да отиде у миси с Чулмондли, тя се отбива тук и намерили ме сама, заговорва за обожателите си. Ще ми разправят за любовта. Трябваше да чуете онова, което тя има да каже за любовта. О, тая съм я чувала. Отвърнах спокойно. И всъщност добре е, че и вие сте я чули. В това няма нищо лошо, дори е добре, но нима е възможно женевра да има някакво въздействие върху вас? Вие сте много повече от нея. Много ми влияе. Притежава способността да нарушава щастието ми, да обърква представите ми. Нараняваме посредством чувствата ми към хората, които са ми скъпи. Какво ви разправя, Полина? Кажете. Сигурно има начин да се поправи нанесеното зло черни хората, които най-отдавна и най-много ценя. Не пощади и мисис Бретън, не пощади и Греам. О, не разбира се, а как точно свързват тия двамата с чувствата си и с любовта си, защото не се съмнявам, че точно това прави. Тя унахална, Люси. И дори смятам, че лъже. Познавате доктор Бретън. И двете го познаваме. Може да е безгрижен и горд, но кажете, бил ли у някога низък и раболепен? тя непрестанно ми го описва коленичел в нозете й, хвали се, че я преследвал като сянка, тя го отблъсквала с най-добри думи, а пък той страстно я умолявал. Вярно ли е това, Люси? Има ли истина в това? Вярно е, може би, че е имало време, когато я е смятал за хубава. Продължава ли да твърди, че той я ухажва? Каза, че можела да се омъжи за него, когато поиска. Той чакал единствено нейното съгласие. Вследствие, тези приказки вие станахте по-здържана към Греъм, нещо, което и баща ви забеляза, така ли е? Това ме накара да се усъмня в качествата му. Когато слушам Дженевра, думите й не ми звучат като чиста истина. Предполагам, че преувеличава, а може би и измисля. Но бих искала да зная до каква степен. А не искате ли да подложим Женевра на изпитание? Да й дадем възможност да докаже властта, с която се хвали. Може ми то още утре татко е поканил гости на вечеря, все хора на науката. Греам, когато татко също смята за учен, казват, че владеел няколко клона на знанието, е сред поканените. Ще се чувствувам неловко на трапезата в тази чисто мъжка компания. Трудно ще ми е да разговарям с парижките академици А и Цялото ми светско умение ще бъде поставено на изпитание. Вие и мисис Бретън трябва да дойдете заради мене, а Дженевра ще се отзове, щом само изпомена за това. Добре, тогава ще й предам поканата и ще я оставим да докаже на практика онова, което разправя. Глава 27. Хотел Креси. Следващия ден се оказа много по-запълнен и вълнуващ, отколкото ние, всъщност, отколкото аз си го бях представила. Бил рожденият ден на един от младите принцове на Лабасекор, най-големият, Дук Дюдин По случая училищата бяха разпуснати а особено тържествено празнуваше малки колеж Атене. Учениците от тази институция бяха съчинили специален адрес, който щяха да връчат в обществената сграда, където се провеждаха годишните изпити и се радваха награди. След церемонията, един от преподавателите щеше да държи тържествено слово. На тържеството щяха да присъстват неколцина от учените приятели на господин Дюбасон Пие, които бяха свързани по един или друг начин с колежа, заедно с най-видните граждани на Виет. Кавалерът господин Льо Стас, кметът, както и родителите и роднините на съучениците. Господин Дюбасумпие бе поканен от приятелите си. Естествено, хубавата му дъщеря щеше също да отиде. И тя изпрати бележка до Женевра и мен, в която ни молеше да бъдем от тях по-рано, за да я придружим. Докато се обличахме с Мис Фаншоу в спалнята ни на улица Фусет, тя, Мис Фаншоу, внезапно се разсмя. Какво има? Запитах, защото бе спряла да се облича и ме гледаше втренчено. Толкова ми е странно, отвърна тя с привичния и полуискрен, полунасмешлив тон, че вие и аз сега сме на едно равнище, че посещаваме същото общество и имаме общи познати. Да, наистина, отвърнах. Аз не изпитвам голямо уважение към приятелите, с които дружахте до неотдавна мисис Чулмондли и Сдружение изобщо не биха ми подхождали. Но коя сте вие всъщност, мис Сноу? Запита тя с тъй неприкрито и откровено любопитство, че и аз се разсмях. Наричахте се детска говернантка. В началото, като дойдохте тук, наистина се грижехте за децата на директорката. Виждала съм да носите малката журжет, като някоя бавачка. Малко са говернантките, които биха се съгласили на подобно унижение а сега мадам Бек витачи повече от парижанката Сент Пьер и онова горделиво хлапе, братовчетка ми, ви е направила своя най-доверена приятелка. Чудесно, възкликнах развеселена от нейното объркване. Коя съм наистина? А може би някоя предрешена личност? Жалко, че не приличам на такава. Очудвам се как всичко това не ви ласкае, продължи Женевра. Приемате го с такова странно достоинство ако наистина сте нищожество, за каквото ми мислех от начало, трябва да сте много опитна. Нищожеството, за което някога сте ме мислили. Повторих, и лицето ми пламна, но не се ядосах. Какво от той, че някаква си ученичка безотговорно си играела с думи, като нищожество и величие? Затова се задоволих да отбележа, че съм била приета вежливо и запитах, защо чак толкова е очудва проявата на една най-обикновена учтивост. Човек не може да не се чуди на някои неща настояваше тя. Чудите се на чудеса, измислени от самата вас. Готова ли сте най-сетне? Да. Позволете да ви хвана под ръка. Не. Ще вървим една до друга. Хванеше ли ме, тя се облягаше цялата върху мене. А понеже нито бях мъж, нито нейн обожател, това не ми беше приятно. Пак започвате, викна Дженевра. Предложих да ви хвана, защото исках да покажа, че харесвам дрехата ви и целия ви външен вид. Замислила го бях като комплимент. Така ли? С една дума, искали сте да изтъкнете, че не се срамувате да ви срещнат на улицата, с мене, че ако случайно мисис Чулмон лигали кученцето си на някой от прозорците си или полковник Диомал си чопли зъбите на балкона и ви забележи, няма да ви е неприятно, че ви вижда с мене. Да, отвърна тя с оная прямота, която бе най-приятното и качество и придаваше простота, и искреност и на най-големите и лъжи. Прямота, която бе солта, единственото съхраняващо средство за тези характери, иначе не от най-устойчивите. Оставих лицето ми да изрази онова, което тя мислеше, че отношението ми към това не е да. Устните ми доброволно възпряха езика. Разбира се, в погледа, с който я изгледах, не се четяха нито уважение, нито възторг. Проклето заядливо същество. Продължи да мърмори тя, докато пресичахме големия площад и навлизахме в тихия, приятен парк, през който най-бързо се стигаше до улица Креси. Никой на този свят не се е държал тъй безжалостно. Сама си го търсите. Не ме закачайте. Не приказвайте толкова. Тогава и аз ще ви оставя на мира. Как да не ви закачам, когато сте тъй странна и толкова загадъчна? И странността, и загадъчността са плод на вашата фантазия, досадни черви моля ви да ги махнете от погледа ви. Но коя сте всъщност? Упорстваше Дженевра, като муж на ръката си под моята. Аз от своя страна плътно притисках лакът до ребрата, за да не пусна на трапницата. Образ, който търпи развитие, отвърнах. Започнах като компаньонка на стара дама, сет не станах детска говернантка, а сега се издигнах до учителка. Моля ви, признайте коя се. Никому няма да кажа, настояваше тя, смешна с натрапливото си убеждение, че съм някаква загадъчна личност, която крие истинското си име и не пусна ръката ми, която бе успяла да хване, продължи да ме подтиква и да прави догадки до тогава, докато се принудих да спра и да се изсмея. По време на пътя тя измисли какви ли не варианти на тази тема и доказа с това нейно упорито убеждение или по-скоро със своето недоверие, че е неспособна да си представи как човек, роден без знатна титла и богатство, без видно име или видни приятели, може да се държи самостоятелно и независимо. Що се отнася до мен, за душевното ми спокойствие, беше напълно достатъчно, че съм призната там, където исках да ме знаят. Останалото ми бе безразлично. Происход, обществено положение и отвлечените интелектуални достижения заемаха в интересите и мислите ми еднакво място. За мен те бяха като третостепенни обитатели, на които се отрежда малката всекидневна и таванската спалня. Дори когато гостната стая и трапезарията бяха свободни, не ги канех там, защото смятах, че не заслужават подобна почет. Има хора, които ниското обществено положение води до дълбоки страдания, които, загубвайки връзките с висшето общество, престават да се уважават. Нима тогава не са прави да отдават най-голямо значение на онова положение и ония връзки? които ще ги предпазят от самоунищожение, щом човек чувствува, че ще се принизи в собствените си очи, ако се узнае, че е от просто потекло, а не от аристокрацията, че родителите му са бедни, а не богати, работници, а не капиталисти. Правилно ли ще е да го порицаваме безпощадно, че крие от тези съдбоносни факти, че се е стряскал и се е страхувал да не го разобличат, колкото по-дълго живеем, толкова по-голям опит трупаме за света. И толкова по-склонни сме да извиняваме поведението на ближните си и да не се съмняваме в житейската мъдрост. Очевидно е, че отбранителните стени, с които забелязваме да се ограждат някои лъжедобродетелни жени и някои светски лъвове, са им необходими. Стигнахме в хотел клеси. Полина бе готова, там беше и Мисис Бретън. Предвождани от нея и господин Дюба Скоро се озовахме на мястото на тържеството и заехме хубави места недалеч от трибуната. Учениците от Атене ни бяха изпреварили, общинските съветници и кметът заемаха почетните столове, младите принцове и възпитателите им стояха на видно място, а останалите редове се изпълваха от аристокрацията и жителите на града. И през ум не ми бе минало да се запитам кой ли ще е преподавателят, който трябваше да произнесе тържественото слово. Очаквах, че някой от учените ще, ще изстъпи да ни държи официална реч. Безкритична по отношение на колешките, хвалебствена, що се отнася до принцовете. Когато влязохме, трибуната беше празна, но след 10 минути вече бе заета. Внезапно, в един само миг, над пурпурната маса се появиха глава, граден кош и ръце. Познавах тази глава. Цветовете, формата стойката, изражението й бяха близки и на мен. И на Мис Фаншоу късата черна коса, широкото бледо чело, синият огнен поглед всичко бете и запечатано в спомените ни и свързано с толкова много напрегнати преживелици, че внезапната им поява едва не ни разсмя. Всъщност, да си призная, що се отнася до мен, аз наистина се смях до сълзи, ала се погрижих да сведа глава и да доверя своето веселие единствено на носната си кърпичка и на спуснатия вуал. Драго ми бе да съзерцавам господин Пол. Драго ми бе да го гледам там изправен, строг и откровен, Навъсен и искрен, сприхъв и безстрашен, също както в катедрата си в клас. Присъствието му ме изненада и през ум не ми бе минало, че ще го видя, макар да знаех, че преподава литература в колежа. Обедена бях, че щом той е на трибуната, речта му не ще е нито бездушна, нито хвалебствена, ала не бях подготвена за онова, с което бяхме удостоени, за всичко, което се изсипа върху ни най-внезапно, бързо и несекващо той се обърна към принцовете, към благородниците, към магистратите и гражданите със същата оная непринуденост, със същата рязка и нервна откровеност, с каквато обикновено атакуваше трите курса на улица в На колежаните заговори не като на ученици, а като на бъдещи граждани и патриоти. Тогава все още никой не подозираше събитията, които след той сполетяха Европа. И духът на словото, произнесено от господин Емануел, ми се стори странно новаторски. Кой би могъл да допусне, че в равната и плодородна земя на Лабасекур могат да се зародят политически убеждения и национални чувства, каквито долитаха до ушите ми? Излишно е тук да разказвам подробно за неговите схващания. Ще кажа само, че дребният мъж бе еднакво искрен и прав в своите възгледи. С цялата си пламенност той бе както строг, тъй и разумен. Смачкав нозете си от теории, отхвърли пренебрежително безплодните мечти, ала когато заговори за тиранията, в очите му проблеснаха искри, а щом заприказва за несправедливостта, гласът му се извиси уверено и ми напомни за тромпета на духовата музика, който долиташе по здрач от към градината. Струва ми се, че слушателите му не успяха да споделят до край чистотата на неговия плам, ала някои от колежаните се въодушевиха, когато им посочи какъв трябва да е пътят им, и към какво да се стремят в борбата за бъдещето на тяхната родина Европа. Когато завърши, те го изпратиха да бурни, продължителни и звучни аплодисменти. Макар и строк, той бе любимият им учител. Когато нашата група излизаше от салона, той стоеше на входа. Видяме, познаме и свали шапка за поздрав. Подаде ми ръка и тихо запита. Какво ще кажете, Типичен въпрос, който ми напомни дори в този победен за него миг неокрутимото му любопитство, пълната липса на онова, което според ме бе задължителен самоконтрол, но той не го притежаваше. Фоня миг не би трябвало да го интересува какво мисля аз или който да било от другите, ала той искаше да знае и бе твърде естествен, за да прикрие, твърде импулсивен, за да потисне желанието за това. Дразнех се от прекалената му настойчивост но пък харесвах наивността му. Би трябвало да го похваля. Сърцето му преливаше от възторг, но... Уви! Не ми достигаха слова. Малцина намират нужните думи в подходящия момент. Измърморих някакво бездушно изречение и се зарадвах от сърце, когато другите край мене го заляха с многословни поздравления и прикриха моето безмълвие с водопад от думи. Някакъв господин го представи на конт Дюбасумпие, а контът, който също бе възхитен, го покани да се присъедини към приятелите му. Повечето бяха приятели и на господин Емануел. И да вечеря с тях в хотел Креси. Той отклони поканата за вечеря, защото бе от хората, които се стесняват от вниманието на богатите. В изражението му се четеше някаква упорита независимост, неотблъскваща и всъщност приятна за оня, който бе опознал характера му. Обаче обеща да отиде по-късно заедно с приятеля си ма а френски академик. На вечерята и Дженевра, и Полина, всяка по свой начин, изглеждаха много красиви. Дженевра бе по-пишна с телесните си чарове, а Лаполина бе по-привлекателна за ценителя на изящното и на душевната изтънченост. Очите й бяха изкрящи и изразителни, държането. Очарователно, изразът й жив и интелигентен. Тъмната пурпурна рокля на Дженевра изтъкваше светлите й къдри – и подхождаше на розовата и кожа. Дрехата на Полина. С модна кройка, но много простичка, от гладък бял плат, успокояваше очите и изтъкваше бледината на кожата, кроткото оживление на лицето, нежната дълбочина на погледа, тъмната сянка и гъстотата на косите, по кестеняви от тези на братовчетка й, такива бяха и веждите, клепките, големите и живи очи, по лицето на мис Фаншоу природата бе изписала всички тези подробности, едва-едва, с небрежна ръка. А при мис Сумпие бе положила старание и вкус. Полина се стесняваше от учените. Но това не я бе накарало да занемее. Разговаряше скромно, тихо, с известно усилие. А ласистинско очарование, така изискано и умно, че баща и на няколко пъти прекъсна думите си да послуша и я погледна с гордост и задоволство. Тя беседваше с един очти французин, м, много учен и възпитан. Останах възхитена от френския язик. Беше безпогрешен, изреченията построени правилно, с подходящи идиоми с чист акцент. Дженевра, прекарала половината от живота си в Европа, бе далеч по-невежа. Наистина речникът ти беше богат, но нито притежаваше, нито някога щеше да постигне подобна точност и чистота. Господин Дюбасом пие изпитваше задоволство и от това, защото бе особено взискателен, що се отнася до владеенето на един чужд език. Тук имаше и друг слушател и наблюдател, човек, който бе пристигнал малко по-късно, възпрепятствуван от ангажиментите на професията си. Още щом седна на мястото си, доктор Бретън безмълвно огледа двете момичета и продължи да ги наблюдава с кришом почти през цялото време. Присъствието му, съживи мис фаншоу която до този миг седеше съвсем безучастна. Тя изведнъж стана усмихната и самодоволна, поведе разговор, макар онова, което казваше, да не бе на място или по-скоро темите й бяха неуместни за случая. Лекомислените й, несвързани приказки, може би някога са се харесвали на грем. Твърде възможно бе още за му харесват, може би моето въображение ме караше да си представям, че докато очите му изпитваха наслада и ушите му поглъщаха гласа й, естетическото му чувство и изящният му вкус оставаха не до там задоволени и възторжени. Истината е, че Дженевра се стараеше всячески да привлече вниманието му, а то се озоваваше на това с мила учтивост. В държането му не проличаваше нито раздразнение, нито студенина. Дженевра седеше до него. А той отдаваше почти цялото си внимание по време на вечерята. Тя като че ли остана доволна и премина в гостната в отлично настроение. Ала щом стигнахме в това убежище, тя отново стана безразлична и бездушна. Тръшна се на един диван, заяви, че и словото, и вечерята били безкрайно отекчителни и запита братовчетка си откъде намира сили да понася тази група от прозаични дървени философи, които баща й е събирал край себе си. Но щом се чуха стъпките на мъжете, оплакванията й секнаха тя се изправи притича до пияното и въодушевено за свири. Доктор Бретън влезе сред първите и застана край нея. Казах си, че няма дълго да остане там. Струваше ми се, че ще го привлече мястото край камината. Той само погледна нататък. Докато гледаше, други пристъпиха натам. Очарованието и умът на Полина извикваше възхищението на тези интелигентни французи. Изтънчената и хубост, кроткото й и учтиво държане, младежкият ти. Й... Но в роден такт им допаднаха много. Струпаха край нея не за да разискват по научни въпроси, нещо, което би я накарало да замлъкне, а да поговорят за книги, за изкуство, за живота и за общо теми, по които тя очевидно бе размишлявала и чела. А слушах. Обедена съм, че и Греъм, макар да стоеше настрана, също се ослушваше. Слухът, както и зрението му бяха остри, бързи, проницателни. Знаех, че следи разговорите. Чувствах, че начинът по който се водеха му харесва, радва го почти до болка. Полина криеше у себе си далеч по-голяма сила, както на чувствата, та и на характера, отколкото можеше да се предположи, отколкото самият Греям можеше да си представи. Защото тя не се разкриваше пред всеки го. Истината е, читателю, че няма съвършена хубост, няма истинско очарование, не съществува съвършенство на душата без такава вътрешна сила същинска, цялостна, уверена. Останалото е като да очакваш сочен плод и пишни цветове от дърво без корени и без сокове, да търсиш очарование в някое хилаво и бездушно тяло. Възможно е за известно време прелестният образ на красотата да разцъфти на суха клонка, но той не ще издържи и на най-слабия повей, скоро увяхва дори и под най-яркото слънце. Греем би се удивил, ако някой доброжелател му подшушнеше колко жилаво и издръжливо е това крехко същество. Ала аз, която я познавах от дете, знаех или по-скоро досещах се колко дълбоки и здрави са корените, с които плодовитата почва на действителността, подхранваше нейните достоинства. Докато слушаше и изчакваше пролука в оня магически кръг, доктор Бретън оглеждаше неспокойно цялата стая и погледът му случайно се спря на мене. Там, където се бях скрила кротко в нишата, близо до кръсница и господин Дюбасом пие, които си бъбреха. Както би се изразил шотландецът мистер Холм, а контът би превел като тете ей тете. Греям ми се усмихна приятелско, прекоси салона, запитаме как съм и ми заяви, че му се виждам побледняла. Аз също се усмихнах, като си спомних, че от цели три месеца доктор Греъм не бе разговарял с мене. Вечност, която той изобщо не осъзнаваше. Той седна и се умълча, предпочиташе да гледа вместо да приказва. Сега Дженевра и Полина се намираха срещу него. Можеше да ги съзерцава до насита. Огледа двете фигури, проучи и двете лица. След вечерята бяха дошли няколко дами и господа, за да участвуват в разговорите. Сред мъжете бях забелязала един строк, тъмен учителски силует, който се движеше от татък във външния салон. Господин Емануел познаваше мнозина от присъствуващите мъже, но от жените – струва ми се позната му бях само аз. Като погледна към камината, той ме видя и спонтанно понечи да приближи, ала като съзря и доктор Бретън разколеба се и отстъпи. Да бе единствено това, не би имало причина за скарване, но вместо само да остане където си беше, той смръщи вежди, нацупи устни и тъй се огрози, че аз отвърнах поглед от противната гледка. Заедно с неприветливия си брат бе пристигнал и господин Жозеф Еманюел. И в този миг отменяше Дженевра на пияното. Какви майсторски пръсти смениха ученическото подрънкване? С какви звучни, благодарствени звуци откликна инструментът на милувката от ръката на истинския артист Люси. Доктор Бретън наруши мълчанието и се усмихна, когато Дженевра се плъзна край него и му хвърли поглед. Ван шоу е чудесно момиче. Аз естествено кимнах утвърдително. Има ли друга по-чудесна в този салон? Продължи той. Смятам, че по-хубава от нея няма. И аз мисля като вас, Люси. Вие и аз често сме на едно мнение, с еднакъв вкус или поне с еднакви преценки. Така ли? Отвърнах малко зачудено. Ако бяхте момче вместо момиче, Люси, кръщелник, на мама вместо нейна кръщелница, мисля, че щяхме да бъдем добри другари. Щяхме да мислим като един човек в думите му се долавяше шеговитост. Някаква светлинка, хем нежна, хем иронична, заигра в очите му. О, Греъм! Един ли, два ли от самотните си часове съм прекарвала да се питам, какво ли мислиш за Люси Сноу? Успяваш ли някога да я отсъдиш с добродушие и справедливост? Ако Люси бе същата по характер, ала в допълнение имаше богатство и обществено положение, щеше ли да я преценяваш със същата мярка, пак тъй ли щеше да се отнасяш с мен? Но с тези въпроси аз не те обвинявам. Не, истина, често си ме натъжавал и обърквал. Ала аз съм от хората, които твърде често униват и се чувствуват потиснати. Настроението ми се помрачава от най-лекото облаче, засенчило слънцето. Може би в очите на най-всевишния съдник, аз ще бъда по-виновна и от Тебе. И като си опитах да потисна безразсъдната болка, която проряза сърцето ми, защото усетих, че греям отправяше към друг своето истинско. Сериозно, мъжко внимание. А за Люси, другарката му от добрите стари времена, намираше само весел присмех, запитах спокойно. В какво си приличаме чак толкова? И двама умеем да наблюдаваме. Може би не искате да ви признаете това качество, ала аз го притежавам. Но вие говорихте за вкусове. Нима не е възможно да гледаме един и същ обект, а да го преценяваме по различен начин? Хайде да се изпитаме. Естествено, вие ще отдадете заслуженото на достоинствата на Мис Фаншо, обаче, кажете ми какво мислите за другите в стаята, за майка ми, например, или за светилата от среща, господа Айзет, или да речем за онази млада дама, Мис Дюбасумпи. Знаете мнението ви за майка ви. Не съм се замисляла за Айзет. А за другата, мисля, че тя е, както я определихте, бледа млада дама. В момента най-вече бледа защото е изморена от превъзбуда. Но не си я спомняте като дете, нали? Питам се понякога дали вие си я спомняте. Бях я забравил, но очевидно е, че случки, личности, дори думи и погледи, които са се заличили в паметта, могат при дадени обстоятелства, при дадено състояние на собствения или друг нечи ум да се съживят. Напълно възможно. И все пак, продължи той, това съживяване не е пълноценно. То се нуждае от потвърждение, до толкова се е превърнало в неясно видение от някакъв сън, в неуловима игра на въображението, щото е необходимо потвърждението на някой друг свидетел, за да се възстанови образът. Струва ми се, че гостувахте в Бретън преди 10 години, когато мистър Холм доведе момиченцето си, наричано от нас Малката Поли, и го остави на мама. Бях там през нощта, когато то пристигна, а също и сутринта, когато си замина. Особено дете беше, нали, как ли съм се отнасил с нея. Дали съм обичал деца в ония години, бил ли съм любезен и мил тогава, какъвто си бях непохватен и палъв. Но вие сигурно и мене не помните, нали, знаете портрета си в терасата. Той е съвсем достоверен. А подържане, и вчера бяхте такъв, какъвто сте днес. Но, Люси, какво означава това? Думи като тези наистина будят любопитството ми какъв съм бил в онова вчера от преди 10 години. Мил спрямо всичко, което ви бе приятно, никога и към нищо груб и жесток. Тук грешите, според мен с вас се държах едва ли не грубиянски. Грубиянски. Не, греем. Никога не бих изтърпяла чиято да било грубост. Това поне отлично си го спомням. Кротката Люси сноу ни веднъж не вкуси от моята благосклонност. Но не съм вкусила и жестокостави, дори Нерон не би си позволил да измъчва същество, безобидно като някоя сянка. Усмихнах се, потискайки стеснението. О, защо най-сетне не ме оставяше на мира, защо не престанеше да се занимава с мен? Тези епитети, тези определения аз не желаях да приема. Връщах му кротката Люси Сноу, неговата безобидна сянка, връщах му ги без озлобление, но с дълбока умора. Те студенееха, и ми тежаха като улово, не желаях да ме товари с подобна тежест. За щастие той скоро смени темата. Какви бяха отношенията ми с малката поли? Може би се лъжа, но мисля, че не бяхме врагове. Говорите много мъгляво. Смятате ли, че и поли е толкова безпаметна? О, сега не приказваме за малката поли. Моля ви, наричайте я мис Дюбасон Много естествено е подобна царствена особа, нищо да не си спомня от Бретан. Погледнете огромните й очи, Люси. Нима те могат да разчетат и един ред в страницата на спомена? Нима са същите, които насочвах към редовете на буквара? Тя не подозира, че аз съм този, който отчастие е учил да чете? От Библията в неделните вечери днес профилът ти е по-сложен, нежен, почти изящен, а колко неспокойно, напрегнато бе изражението и преди? Какво нещо са детските предпочитания? Като тънки мехурчета, да не повярваш просто, на времето тази дама ме харесваше. Мисля, че до известна степен ви харесваше, рекох оклончиво. Значи и вие не помните, аз бях забравил, но сега си спомням. От всички в Бретън тя най-много харесваше мен. Така си мислите, много точно си спомням. Бих искал да й кажа за всичко, което помня, или по-скоро желал бих вие, например, да застанете зад нея и да й го нашепнете, а пък аз да изпитвам удоволствието като седя ей тук, да я наблюдавам, когато споменът се връща. Бихте ли го направили, Люси, за да заслужите вечната ми благодарност? Дали бих могла да ви направя вечно благодарен? Запитах. Не, не бих могла. И тогава усетих как пръстите ми нервно заиграха и как стискам ръце. Почувствувах освен това някаква вътрешна смелост, пламенна и неотстъпчива. В този случай не бях склонна да задоволя доктор Джон, не желаях. Снов прилив на сили осъзнах колко погрешно преценява той моя характер и моята природа. Всякога бе склонен да ми възлага роля, която не бе за мен. Природата и самата аз му се противопоставяхме. И ум не можеше да му мине, какво чувствувам. Не се умяваше да прочете погледа ми, израза ми, жестовете, а бях уверена, че те всички говорят. Той се наведе към мен и в гласа му прозвуча увещание направете това за мен, Люси. И аз може би щях да го задоволя, или поне щях ясно да му кажа и да му дам да разбере, че никога не трябва да очаква от мен да вляза в ролята на услужлива субредка в някоя любовна драма, когато след истинския му шепот, почти едновременно с умолителното, кротко направете това за мене, Люси, другото ми ухо бе пронизано от острите, просъскващи думи. Хитруша, преструвана, кокетка, изрече очакваната змия. Правите се на сериозна покорна, умислена, но не сте такава. Чуйте какво ще ви кажа, неверница. С пламенна душа и светнали очи. Да, душата ми е пламенно и очите ясни, извиках аз и се извърнах разгневена, а учителят Емануел бе изсъскал обидата и бе побягнал. Най-лошото бе това, че доктор Бретън, чийто слух е остър и чувствителен, долови всяка дума той покри лице с носната си кърпа и се разтърси от смях. «Браво, Люси!» – викна той. «Отлично!» – хитруша, преструвана, кокетка. «О, трябва да го кажа на мама!» «Вярно ли е, Люси, има ли истина в това?» «Сигурно е така!» – почервеняхте като роклята на мис Фаншоу. «Но да, сега като го оглеждам, виждам, че това е същият оня дребничък мъж, който бе тъй жесток към вас на концерта. Същият той а в момента сигурно без нея, защото ме вижда да се смея. Ах, как ми се иска да го подразня! И поддавайки се на склонността си към подобни шеги, Греъм се наведе към мен, започна да се смее, да се шегува и продължи да ми шепне на ухото, докато вече едва издържах и се просълзих. Но изведнъж се съвзе. До мис Дюбасумпия се освободи едно място, кръгът, който я заобикаляше, започна да се разпръсква това движение незабавно бе доловено от Греъм, всякога на штрек, дори когато се смееше. Той стана, призова цялата си смелост, прекоси стаята и взе нещата в свои ръце. През целия си живот доктор Джон бе щастливец, преуспял човек. Но защо? Защото умееше да съзира възможностите, бе достатъчно сърцат, за да действува в подходящия миг, достатъчно хладнокръвен, за да довърши до край започнатото дело и не оставяше тиранични страсти да се препречват на пътя му, не се препъваше нито в ентусиазъм, нито от човешки слабости. Колко хубав беше в този момент, когато политна го погледна, щом застана край нея, очите й се срещнаха с един окоръжаващ поглед, оживен, но стеснителен. Лицето му, докато разговаряше с нея, порозовя и засия. Той стоеше там смел и плах, притихнал и стеснителен – ала решен да достигне целта си и предан на своя план. Обхванах всичко това с един поглед. Не продължих наблюденията си. Дори и да исках, нямах никакво време. Беше станало късно. Дженевра и аз трябваше вече да сме на улица в усет. Станах и се сбогувах с кръсница и с господин Дюбасомпие. Не зная дали господин Еманюел бе забелязах неохотата, с която слушах за девките на доктор Бретън, или бе доловил, че съм омъчнена, и че, общо взето, вечерта не се бе оказала миг на бурно веселие за лекомислената, жадна за развлечение мадмуазел Люси, но когато напусках стаята, той пристъпи и запита дали има кой да ме придружи до улица Фусет. Сега вече учителят говореше учтиво и дори с уважение, а в гласа му се четеше извинение и разкаяние, ала аз не исках да му прости от първата дума, не желаях да приема разкаянието му безвътрешно без предварително да съм забравила стореното. До сега никога не бях се чувствувала раздразнена от неговите грубости, не бях се вледенявала от остротите му, ала онова, което ми наприказва тази вечер, беше наистина нечувано. Дълбокото ми неодобрение на постъпката му трябваше да му се изтъкне, макар и не до там остро. Казах, да, има кой да ме придружи. Това бе вярно, защото Женевра и аз щяхме да си отидем с каретата, и го отминах с лек поклон, какъвто му отправяха ученичките, когато минаваха край неговата катедра. След като намерих шала си, върнах се във вестибюла. Господин Емануел стоеше там, като да ме очакваше. Забеляза, че нощта била приятна. Та или, запитах стон и изражение, от чието надменност и студенина сама се възхитих. Тъй рядко ми се случваше да се умея, както трябва да се покажа сдържана и хладна, когато са ме огорчили и оскърбили, че се чувствувах едва ли не горда с постижението си. Това моята или прозвуча също като думите на другите. Чувала бях стотици подобни сдържани, резки, сухи фрази от стиснатите розови устни на не една хладнокръвна, самодоволна госпожица. Знаех, че господин Пол не би могъл да издържи дълго на такъв диалог, но знаех тъй също, че умее да оцени подобна рязкост и пренебрежение. Той самият, предполагам, също е мислил така, защото го прие безропотно. Погледна шала ми и каза, че му се струвал тънък. Решително му възразих, че по-дебел не ми е нужен. Оттеглих се гордо, застанах в страни. Облегнах се перилата на стълбата, увих се с шала и вперих очи в някаква мрачна религиозна картина, която тъмнееше на стената. Дженевра се забави. Помайването й бе досадно. Господин Пол все още не се помръдваше от мястото си очаквах да чуя гневните му думи. Приближи до мен. Ей, сега отново ще изсъска, помислих си. Готова бях да запуша уши, подплашена от онова, което щеше да последва. Когато най-много очакваме нещо, то обикновено не се случва. Ослушваш се за ласкав шепот, а чуваш вик на злоба или болка. Готвиш се за пронизителен крясък, за гневни заплахи, погалвате дружески поздрав, тих, добродушен шепот господин Пол заговори кротко. Приятелите, рече той, не се карат за една дума. Кажете ми, аз ли или онзи висок, самомнителен англичанин, така в невежеството си той окачестви доктор Бретън, стана причина очите ви да се просълзят и бузите ви да заплъмтят, както плъмтят все още. Нито вие, господине, нито който да било друг, е събудил у мен споменатите от вас чувства. Отвърнах сдържано и с този отговор отново надминах себе си и успях да постигна желаната от мен сухота и неискреност. Но какво толкова казах? Продължаваше той. Обяснете ми. Бях разгневен. Не се чувах какво говоря. Какви ви казах? Неща, които по-добре да забравим. Отговорих строго и хладно. Значи моите думи са ви наранили? Смятайте, че не съм го произнесъл. Позволете да ги взема обратно, моля да ме извините. Не ви се сърдя, господине, значи още по-лошо. Не се сърдите, а сте оскърбена. Простете ми, Мислюси. Господин Емануел, прощавам ви. Моля ви се, кажете с присъщия за вас тон, а не тъй враждебно, приятелю, прощавам ви. Това ме накара да се усмихна. И кой не би се усмихнал на тази негова тъга, на простотата, на искреността му? Добре, викна той. Ето, че слънцето започна да се показва. Хайде, кажете го, приятелко. Господин Пол, прощавам ви. Никакво, господин. Кажете другата дума, иначе не ще повярвам, че сте искрена. Насилете се, кажете, приятелю, умолявам ви. Изрекох думата. Той се усмихна. Трябваше да видиш тази негова усмивка, читателю. И тогава щеше да разбереш разликата в израженията му. Разликата между сегашното и онова преди половин час. Питам се дали до този миг бях забелязвала усмивка, извикана от радост, от задоволство или от доброта, по устните или в очите на господин Пол. Ирония, сарказъм, недоволство, ликуване. Стотици пъти бях виждала подобни чувства да заменят онова, което той смяташе за усмивка, но сегашният израз на доброта и сърдечност, изписан по лицето му, ме порази. То го промени от маска в лице. Дълбоките бръчки изчезнаха, Косата му сякаш стана по-свежа и по-млада, мургавата, бледа, южняшка от сянка, която издаваше испанската му кръв, се замени с руменина. За пръв път виждах по човешко лице подобна метаморфоза, извикана от такъв незначителен повод. Той ме придружи до каретата. В същия миг, господин Дюбасум пие, се появи с племенницата си. Мис Фаншоу бе в ужасно настроение. За нея това бе една пропиляна вечер. Разстроена напълно. Тя даде израз на мрачните си чувства още, щом седнахме и вратите на каретата бяха затворени. В хулите и срещу доктор Бретън проличаваше омраза. След като бе разбрала, че не бе в състояние нито да го очарова, нито уязви, то бе единственото, което й оставаше. И тази омраза бе изразена тъй нездържано и многословно, че след като я слушах доста време, опитвайки да се контролирам, най-сетне чувството ми за справедливост се разбунтува и гневът ми пламна, последва експлозия, защото и аз мога да избухвам, най-вече спрямо тази моя хубава, но несъвършена спътница, която всякога успяваше да събуди най-лошото у мене. Добре, че колелата на каретата трополяха оглушително по грубата каменна настилка на Шозви, защото читателят ще ми повярва, че в колата не владееше тишина, нито се водеха тихи разговори. Колкото сериозно, толкова и престорено аз се постарах да разтърся Дженевра. Тя бе напуснала улица Креси, побесняла от яд, трябваше да я окрутя, преди да сме стигнали на улица Фусет. За това бе необходимо да изтъкна всички нейни недостатъци, заслужените последици от тях. За целта си позволих да употребя думи, точни и ясни като уния, с които Джон Нокс е засипвал Мария Стюарт. Така трябваше да се говори с Дженевра, това я слагаше на мястото й. Уверена съм, че тази вечер тя си е легнала много по-уравновесена и спокойна, и е спала много по-сладко, защото бе получила сериозен урок поддържане. Глава 28. Ланецът Господин Пол Еманюел бе особено чувствителен, когато някой, все едно кой, го прекъсваше по време на урок. Да се премине през класната стая при подобни обстоятелства, се смяташе и от учителки, и от ученички, заедно и по-отделно, за равностойно на това, да изложи живота си на смъртна опасност. Дори и Мадам Бек, когато се налагаше да го стори, притичваше бързо, прихванала поли и внимателно заобикаляше страховитата естрада, подобно кораб, сепнат от бурните вълни. Що се отнася до портиерката Розин, върху която тежеше ужасяващото задължение на всеки половин час да извиква ученичкитето от един, то от друг клас за техните уроци по музика или в Параклиса, или в някой от двата салона, или в приемната. Или в друга от стаите, в които имаше пиано, то тя при второто или третото изпълнение на дълга си направо се вцепеняваше от напрежение, състояние, предизвиквано от неописуемите погледи, хвърлени и престрелкащите стъкла на очилата. Една сутрин седях в карето и се занимавах с ръкоделието на една ученичка, която не бе успяла да го завърши на време, докато пръстите ми шияха, ушите ми се наслаждаваха на крещендата и каденците на един глас... Който долиташе назидателно от съседната класна стая, и с всеки миг ставаше все по-гневен и по-застрашителен. Между мен и нарастващата буря имаше здрава стена, както и изход за бягство през стъклената врата на градината, тъй че изпитвах по-скоро удоволствие, отколкото ужас от предвестниците на урагана. Но бедната Розин бе в опасност. Вече четири пъти тази сутрин тя бе извършила своите опасни набези. А сега и предстоеше за пети път да изпълни героичния си дълг и да извади съчката и согнената стихия. Да измъкне една ученичка изпод носа на господин Пол. Боже, Боже! Викна тя, какво правя? Господинът ще ме убие вече. Сигурна съм. Страшно е разгневен. Обхваната от смелостта на отчаянието, тя отвори вратата. Госпожица Ламал на пияното. Долетя гласа ти, но преди още да се бе измъкнала навън и преди да бе затворила вратата, оня глас екна. От този момент забранявам да се влиза. Първият, който отвори тази врата или мине през тази стая, ще бъде обесен, ако ще да и самата мадам Бек. Не бяха минали и 10 минути от издаването на тази заповед, по коридора отново долетяха стъпките от френските пантовки Розин. Госпожице, промълви тя, и срещу пет франка не влизам вече в този клас. Очилата на господина са ужасяващи, а е дошъл някакъв пратеник с вест от колежа Атене. Обясних на мадам Бек, че не смея да му съобщя, а тя ми каза, вие да го сторите. Аз ли? О, не, само това не. Не е моя работа. Хайде, Розин, изпълнете дълга си. Съберете смелост, атакувайте още веднъж. Аз ли, госпожице? Не е възможно. Днеска вече пет пъти го ядосах. За тази работа, мадам. Би трябвало да наеме стражар. Уф, омразна ми вече. О, стига! Вие май сте страхливка. Какво е съобщението? Точно от ония, които господинът най-много мрази. Веднага да отиде в атене, защото бил дошъл някакъв официален посетител, инспектор или нещо подобно, и господинът трябвало да се срещне с него. Знаете, че господинът мрази подобни принуди. Да, знае го отлично трескавият дребен мъж ненавиждаше насилването или пришпорването, всяко неотложно или задължително дело го караше да се бунтува. Но аз поех отговорността, естествено страхувах се, но едновременно с това изпитвах и други чувства, между които бе и любопитството. Отворих вратата, влязох, затворих я зад мен, колкото можеше по-бързо и по-безшумно с разтрепераната си ръка, защото да се движиш мудно или припряно, да тракнеш ключалката или да оставиш вратата да е полуотворена, това бяха отежняващи обстоятелства, често пъти по-страшни и от самото престъпление. И тъй, аз стоях, ей тук, а той стоеше от среща. Настроението му бе лошо от най-лошите. Предаваше урок по аритметика, защото се хващаше да преподава по всеки предмет, който му дойдеше на ума, а пък аритметиката, като суха наука, му досаждаше всички ученички трепереха, когато заговореше за числа. Той седеше приведен над катедрата. Да вдигне поглед към влезлия, нарушил пряко разпоредбите и забраните му, очевидно не му бе по силите в момента. И толкова с по-добре. По този начин успях да спечеля време, за да прекосят дългата стая. А и за мен бе много по-леко да срещна очи в очи избухването на гнева му, отколкото да го гледам как се готви да ме връхлети отдалеч. Спрях точно пред катедрата. Естествено, не бях достойна да привлека веднага вниманието му. Той продължи да предава урока. Не желая да приема пренебрежението му. Той бе длъжен да ме изслуша и да отговори на съобщението. Не бях достатъчно висока, за да вдигна глава над катедрата върху естрадата. И понеже не го виждах от мястото, на което стоях, позволих си първо да надзърна отстрани с намерение да огледам добре лицето му което при влизането ми бе заприличало на черен и болнав тигър. На два пъти успях да го огледам безнаказано, да приближа и да се оттегля безнаказано, но на третия път, едва що погледът му бе проникнал зад преградата на катедрата, той бе хванат и прикован от самите му зеници, прикован от очилата. Розин имаше право. Тези инструменти криеха някакъв загадъчен и неизменен ужас, който надминаваше по сила променливия гняв в открития поглед на оня, който ги носеше. Сега открих предимството на това да бъдеш наблизо. Тези очила за късогледство бяха безполезни за оглеждане на престъпника, застанал под самия нос на господина, и той съответно ги свали, тъй че сега и двамата бяхме на равни начала. Драго ми бе, че не бях истински стресната от него, че всъщност, изправена от преде му, Изобщо не изпитвах страх, защото пред разлюляното от бесилката въже, на което бе заплашил да увеси всеки, който наруши издадената от него заповед. Аз бях в състояние да размотая кълбо от сърмените конци на сладкодумието и да отнема поне частичка от набралия се у него гняв. Естествено не си позволих да сипя отчтивости пред очите на всички. Преметнах конеца през катедрата на учителя и го впримчих около облегалката на стола му. «Какво искате?» Изръмжа той, но гласът му се разнесе тихо от гърлото и гърдите, защото говореше с стиснати зъби, сякаш си бе дал клетва нищо на света да не го накара да се усмихне. Моят отговор последва ясен и неотстъпчив. Господине, заявих му, аз искам невъзможното, небивалото. И като сметнах за по-добре да не обърквам нещата и да изрека съобщението решително, тихо, но бързо предадох веста от атене като цветущо преувеличих нейната неотложност. Той естествено не поиска и да чуе. Нямало да отиде, нямало да остави часа си, та ако ще всички управници навият да настоявали за това, нямало да мръдне на сантиметър от пътя си, дори кралят, Министерският съвет и Народното събрание да му наредели това. Ала аз знаех, че трябва да отиде, че каквото и да приказваше, Дългът и интересите му налагаха незабавно и дословно да се подчини на повикването. Затова стоях и чаках мълчаливо, сякаш не ми бе казал нищо. Той запита какво още искам. Само отговора на господина, за да го предам на пратеника. Той махна нетърпеливо. Осмелих се да протегна ръка към шапката му, която лежеше мрачно върху перваза на прозореца. Той проследи с поглед този смел жест, обхванато от смесено чувство на жалост и удивление пред моята дързост. Аха, промърмори. Ако сме стигнали до там, ако мис Люси си позволява да докосва шапката ми, нека тогава да я сложи на главата, да се предреши на мъж и да бъде любезна да иде в Атене вместо мен. С най-голямо уважение сложих шапката на катедрата, откъдето тя сякаш ми кимна възмутено с периферията си. Ще напиша бележка, за да се извиня. Това ще сторя. Заяви той, все още решен да се съпротивлява. Знаех, че това е невъзможно, затова леко побутнах шапката към ръката му. Поместена от мене, тя се хлъзна по гладкия наклон на полираната и гола катедра, понесе след себе си леките очила в стоманени рамки и. ужасявам се да си спомня. Те паднаха върху естрадата. Колко пъти преди това ги бях виждала да падат, без да им стане нещо, но този път, за нещастие на Люси Сноу, те паднаха, така че всяко ясно стъкълце се превърна в безформена и натрошена звезда. Сега вече се слисах. Слисах се и се изпълних със съжаление. Знаех колко ценни са тези очила. Зрението на господин Пол бе особено, трудно да се коригираше, а тези стъкла му подхождаха много добре. Чувала го бях да ги нарича съкровища. Когато ги вдигнах, натрошени и безполезни, ръката ми потрепера. Дълбоко бях стресната от белята, която направих – но струва ми се, че бях обзета по-скоро от жалост, отколкото от страх. Известно време не смее да погледна с полетения от бедата учител. Той проговори пръв. Ето, рече, останах си без очила. Мис Люси, вярвам, ще призная, че въжето и бесилото са напълно заслужени. Трепери в очакване на присъдата. А изменнице, изменнице! Решили сте да ви падна в ръцете безпомощен и сляп. Вдигнах поглед. Лицето му, Вместо да е разлютено, застрашително и намръщено, преливаше в оная усмивка, розовееше в оная роменина, която го озаряваше вечерта в хотел, креси. Не бе разгневен, не бе дори тъжен. Спрямо истинските бели, той откликваше с пълно опрощение. Пред истинското предизвикателство се превръщаше в търпелив светец. Случката, която ми изглеждаше толкова злополучна, която според мен бе провалила отведнъж всичките ми шансове да го убедя, се бе превърнала в мой пръв помощник. Неподатлив към убеждаване, докато не му бях сторила нищо лошо, той бе сърдечно склонен на всякакви отстъпки, щом вече стоях пред него в ролята на умишлен и разкаян злосторник. Той продължаваше мило да ме окорява, че съм била силна жена, ужасна англичанка същински ураган и накрая заяви, че нямал друг изход – освен да се подчини на Оная, дала му такъв пример за опасната си сила. Постъпила съм точно като великия император, който разбил една ваза, за да смая околните. Накрая той наложи шапката си, стисна окоръжаващо и опрощаващо ръката ми, измъкна от нея с чупените си очила, поклони се за с Богом и се понесе към Атене, развеселен и в чудесно настроение. След го дружелюбност, читателят ще съжали, когато научи, че преди още да се бе стъмнило, отново се карах с господин Пол, но тъй стана, и то не по моя вина. Той имаше обичая, един много похвален и приятен обичай, да пристигне вечер, без да е предупредил, да нахлуе в тихия час за занимания, да се натрапи неочаквано на нас и на заниманията ни, да накара да се затворят учебниците, да е измъкнат ръкоделията и като разгъне пред себе си някоя дебела книга, или книжка с памфлети, да ни предложи на место противния урок по вероучение, четен монотонно от позаспалата ученичка някоя трагедия, внушителна благодарение на пламенния му глас, някоя драма, която до този миг аз не съм оценявала както трябва. Защото господин Емануел съумяваше да я превърне в съд за излияние и да я напълни с вродения си размах и страст като купа с живителна течност. Друг път, поразяваше мрака на нашито ежедневие слъч, отразен от друг, послънчев свят, даваше ни възможност да надзърнем в съвременната литература, прочиташе ни пасажи от някое увлекателно четиво или пък последния фейлетон, предизвикал бурен смях в парижските салони, като всякога със строгата си ръка се стараеше да премахне от трагедията, мелодрамата, разказа или есето всеки пасаж, фраза или дума, които според него бяха неподходящи за ушите на тази аудитория от млади девици. Забелязаха бях, и то неведнъж, че там, където пропускът остава безсмислена празнота или обесилваше фразата, той можеше и съумяваше да измисли цели параграфи, също толкова въздействуващи, както пропуснатите. Диалозите и описанията, които съчиняваше, бяха често дори по-хубави от съкратените и тъй в описаната вечер ние седяхме тихи като монахини в усамотение. Ученичките учеха, а учителките работеха. Спомням си моето ръкоделие. Беше красиво и ми доставяше удоволствие. Работех го с определена цел, не само за да убивам времето. Смятах, като го завърша да го подаря, а понеже часът за поднасяне на подаръка наближаваше, трябваше да бързам, шиех усилено. Чухме познатото ни рязко извъняване, сетне до нас стигна тропотът от забързаните стъпки. Думите господинът идва още не бяха доизречени, когато двукрилата врата се разцепи, защото тя наистина се разцепваше, когато влизаше той. Дума, бавна като отвори, не е в състояние да опише действията му. И той застана сред нас. Имаше две маси за занимания, дълги и оградени спейки. Над всяка от тях висеше лампа. Под тази лампа, от двете страни на масата, седеше по една учителка. Ученичките се нареждаха от ляво и от дясно, най-възрастните или най-ученолюбивите по-близо до лампите или тропиците, а по-мързеливите и по-малките към северния и южния полюс. Господинът имаше обичай, учтиво да предлага стол на някоя от учителките, обикновено на Зели Сент-Пьер, главната учителка, сетне да се настани от освободеното от нея място и да се възползва от цялото сияние на рака или козирога, нещо, което поради лошото зрение му бе необходимо. Както винаги зели стана живо, за смяна уши, разкрила две редици бели зъби в оная нейна особена усмивка, която минаваше от ухо до ухо и се бележеше единствено с острота, тънка извивка на устните, без да се разпростре по изражението й. Без тръпчинки по бузите, без светлинки в очите. Предполагам, че господинът не я забеляза или по-скоро бе решил да не я забелязва, защото бе капризен като някоя жена. Освен това очилата, беше си купил нови, му служеха за извинение при подобен пропуск и недоглеждане. Все едно какво му е било в ума, но той отмина зели, тръгна към отсрещната страна на масата и преди да съм успяла да мръдна, прошепна «Не мърдайте» и се настани между мен и мис Фаншоу, постоянната моя съседка, която всякога ме допираше с лакът, макар вечно да и повтарях. Дженевра, няма ли най-сетне да ме оставите на мира? Лесно бе да се каже не мърдайте, но какво друго можех да сторя? Трябваше да му сторя място, трябваше да помоля ученичките да се отдръпнат, за да се отдръпна и аз. На Дженевра и беше добре да се залепи до мене, за да й бъдело топло, както обясняваше, в студените зимни вечери, и да ме бъде в сърцето с нейните вечни задевки и побутвания. До там, че ме принуждаваше понякога да скривам по някоя кърфица в колана си за да се пазя от острия и лакът, но смятах, че с господин Емануел не мога да се държа по същия начин, затова отдръпнах конците и ножиците, за да освободя място за книгата му и се поместих, всъщност отдалечих се на не повече от метър, нещо, което всеки разумен човек би сметнал за естествено, прилично разстояние. Ала господин Емануел не бе разумен човек, като прахан и кремък, какъвто си бе. Той припали и пламна изведнъж. Значи не ме искате за съсед, измърмори. Значи ще се делим на касти. Отнасяте се с мен като с пари, кипеше учителят. Добре, ще го наредим другояче. И се хвана на работа. Станете, госпожици, викна господин Пол. Момичетата станаха. Той ги накара да се оттеглят от другата страна на масата. Мене ме заведе до края на дългата пейка, и след като ми донесе кошничката за ръкоделие, коприната, ножиците и всички принадлежности, сам се настани на противоположния край. Колко абсурдно изглеждаше всичко, сторено до тук, никой не посмя да се изсмее, беда щеше да сполети нещастницата, която би си позволила да се изкиска. Що се отнася до мен, приех всичко с пълно спокойствие. Седях си тямо самотена и откъсната от света. Седях, гледах си работата и не се чувствувах нещастна. Достатъчно ли ви е това разстояние? Запита той господинът ще прецени най-добро, отвърнах. Много сте добре. Вие поискахте да сте на широко. Не съм крив аз. И с това твърдение той започна да чете. Забеда избрал си бе френския превод на онова, което обяви като драма Вилямс Шекспир. Лъжливото божество гласяха по-нататъчните обяснения на ония езичници, англичаните. Как би допълнил описанието, ако настроението му бе се помръкнало, не смея и да си представя естествено преводът на френски бе много лош. А пък и аз не си направих труд да прикривам възмущението, извикано от някои безобидни пропуски и несъвършенства. Не беше необходимо да казвам каквото и да е, ала човек може да показва мнението, което му е забранено да изрази с думи. Очилата на господина бяха на штрек и той забелязваше всеки мой възмутен поглед, не вярвам да е пропуснал ни един накрая махна очилата, за да остави очите си да изкрят на воля. И тъй яростно се разгорещи на Северния полюс, където доброволно се бе изолирал, както не би могъл да се затопли в тази студена стая дори под отвесните лъчи на самото съзвездие Рак. Свърши да чете, и аз очаквах да видя дали ще се оттегли, без да е дал израз на яда си, или ще го пусна да се изрази, не бе в нрава му да се владее, но всъщност, какво му бях сторила, за да му дам повод за открита вражда? Не бях промълвила нито думи и не би било справедливо да ме кори или наказва за това, че съм пораздвижила малко по-волно мускулите край очите и устата си. Донесоха вечерята, която се състоеше от хляб и мляко, разредено с хладка водица. От уважение към присъствието на учителя оставиха на страна кифлите и чашите, вместо незабавно да ги раздадат. Вечеряйте спокойно, госпожици, рече той, като се преструваше на залисан в някакви бележки, които правеше по полето на своя Вилямс Шекспир. Те започнаха да се хранят. Дадоха и на мен чаша и кифла, не мръднах от мястото на наказанието и продължих да шия, като отпивах от чашата и отхапвах от кифлата най-хладнокръвно. С една самоувереност, непривична за мен и приятно нова за усещанията ми. Сякаш присъствието на човек – тъй спокоен, раздразнителен и обидчив като господин Пол поглъщаше всички трескави и смущаващи влияния, подобно някакъв магнит, и ме оставяше спокойна и уравновесена. Той стана. Дали ще си тръгне без нито дума? Да, запъти се към вратата. Не върна се, но изглежда само за да си прибере котията за моливи, която бе забравил на масата. Взеев, сложи вътре молива, счупи върха му с ръба и подостри го, мушна котията в джоба и тръгна право към мен. Ученичките и учителките, сбрани край другата маса, разговаряха оживено. По време на хранене, винаги приказваха. Привикнали към подобно държане, не се стараеха и сега да говорят по-тихо. Господин Пол дойде и застана зад мене. Запитаме какво бродирам и аз му обясних, че правя един ланец. Запита. За кого? А пък аз отвърнах. За един господин един от моите приятели. Господин Пол се понаведе и продължи, както пишат писателите, и както всъщност си беше в неговия случай, да съска в ухото ми язвителни слова. Заяви ми, че от всички жени, които познавал, аз съм била онази, която умеяла да се държи най-отблъскващо. Била съм тази, с която било невъзможно да се поддържат приятелски отношения. Имала съм незговорчив характер и съм била невероятно своенравна. Как съм успявала да го правя, и какво ме прихващало, не можел да разбере, но колкото и миролюбиво и дружелюбно да постъпвал човек към мене, тряс, изведнъж съм превръщала съгласието в несъгласие, доброжелателството в враждебност. От своя страна, той господин Пол бил най-добро намерен към мене. Доколкото си спомнял, не ми бил сторил никакво зло. Можел да се смята в правото си да иска от мен, поне да го приемам като неутрален познайник невинен от към враждебни чувства. А вижте как съм се държала, с каква хапливост, колко бунтовно, с каква необоздана несправедливост. Тук не се сдържах да отворя широко очи и дори да възкликна. Хапливо, бунтовно, необоздано. Не знаех това. Шете. те, замълчете. Ето на ей, избухнахте веднага като барут. Съжалявал, много съжалявал, окаивал ме заради тази ми злощастна странност. Тази моя буйност, тази пламенност, може би благородна, но малко прекалена, щяла според него да ми навлече беди. Жалко. Притежавала съм според него и добри качества, и ако съм била благоразумна да стана по-здържана, по-трезва, не тъй надменна, не тъй кокетна, не тъй устремена към показност, не тъй склонна да надценявам външния блясък, да се възхищавам от вниманието на хора, забележителни единствено с по-високия си ръст, с контежкия си вид и с огромната си самонадеяност. Може би съм щяла да се окажа полезен, дори великолепен човек. Но тъй както било. И тук гласът на малкия човек секна. Искаше ми се да го погледна, да му подам ръка или да изрека успокоителна дума. Ала се страхувах, че помръднали, или ще се разсмея, или ще заплача, толкова странно в своята цялост, бе това смесване на трогателно с абсурдно. Помислих, че си е отишъл, но не, той седна, за да продължи по-спокойно. Докато той, господин Пол, все още приказвал по тези мъчителни въпроси, щял да рискува да извика гнева ми за мое добро, щял да се осмели да спомене за една промяна, която бил забелязал в облеклото ми. Готов бил да признае, че когато се запознал с мен, по-скоро когато ми хвърлял по някой бегал поглед от време на време. В това отношение съм го задоволявала. Сериозното ми облекло, строгата простота на дрехите ми го карали да вярва в мен. Чие съдбоносно въздействие ме било накарало напоследък да кича с цветя периферията на шапката си, да нося бродирани яки и дори веднъж да се появя в червена рокля, той може би се досещал, но за сега не искал да го изрича на глас. Отново го прекъснах и този път в гласа ми прозвуча възмущение и дори ужас. Но как тъй червена, господин Пол? Не беше червена. Беше розова, и то светло-розова, освен това се закриваше от черна дантела. Розова или червена, жълта или пурпурна, грахово-зелена или небесно-синя, всичко било все същото. Това били показни, вятърничеви цветове, а пък дантелата, за която съм споменала, тя вече била като капак на всичко. И той въздъхна над моето падение. За голямо съжаление, не можел да опише с подробности всичко, което искал да каже. Понеже не знаел точните названия на тия джунджури, сигурно щял да сбърка някоя дума и щял да се изложи на присмеха ми, да възбуди моя припламващ и страстен характер. Ограничавал се само да каже с общи думи. А знаел, че тези общи думи са на място, напоследък облеклото ми било станало светско по вид, нещо, което го наранявало. Какво светско намираше в зимната ми вълнена дреха и бяла яка, не можех да разбера. А когато го запитах, отвърна, че всичко било изпипано с прекалено голямо желание, за да блесне, и освен това на шията си съм носела панделка. Но щом ви дразни панделката в облеклото на жената, господине, сигурно ще се възмутите от това нещо, носено от мъж, така ли, и му показах светлата малка веришка от коприна и злато, отвърна ми дълбока въздишка, подбудена очевидно от моята вятърничевост. Той поседя няколко минути мълчаливо и като наблюдаваше как работя ланеца, който сега бродирах, още по-усърдно от преди, запитаме дали онова, което току-що е изрекал, ме е накарало дълбоко да го ненавидя. Не помня какво точно му отговорих и как му го казах, дори не зная дали изобщо проговорих, но се разделихме приятелско. След като бе стигнал до вратата, господин Пол се върна само за да ми обясни. Да не съм смятала, че изобщо не е харесал червената ми рокля, розова, розова. Вметнах аз, че всъщност ми приличала. Истината е, че вкусът на господин Пол клонеше към ярките цветове. Искал само да ме посъветва, когато я нося, да си внушавам чувството, че материята е груба, а цветът пепеляво сив. Ами цветята на шапката ми, господине, те са много дребни. Тогава ги оставете дребни. Не им позволявайте да пораснат. А панделката, господине? Панделката може. Долетя благосклонният отговор. Тъй уредихме въпроса. Браво, Люси Сноу, здравата те смъмриха, насапонисаха те с лют сапун. И то защо? Заради грешната ти склонност към светската ти суета. Да не вярваш просто а ти се мислеше за меланхолична и сериозна личност. Мис Фаншоу те смята за втори диоген. Неотдавна господин Дюбасумпие тактично промени темата, когато се заговори за неокрутимата ващи, защото, както учтиво се изрази, мис Сноу се смущава. Доктор Бретън те знае единствено като кротката Люси, същество, безобидно като сянка, тъй каза и ти го чу, като го каза. Люси страда от прекалено строг вкус и държане, липсва и цвят на характера и на облеклото. Такива са твоите впечатления, тъй си мислят и приятелите ти, и изведнъж се явява един дребен мъж, различаващ се диаметрално от всички тях, който те обвинява, че си прекалено свободна и весела, прекалено открита и приказлива, твърде пъстра и цветна. Този безпощаден малък мъж, този безжалостен цензор, Сбира всичките ти незначителни прегрешения в суетността, злощастната ти розова рокля мъничкото ти венче, тъничката ти панделка, жалката ти дантелка и те призовава да се оправдаваш за всяко едно от тях. Ти си навикнала да те вземат за сянка в слънцето на живота. Колко е необичайно да видиш, че някой вдига ръка да предпази очи, защото го заслепяваш като яра лъч.